Списък, дето дългия списък, го забравих на Рождество Христово при сестра ми. Сега съм извадил друг списък. Тия, които не се чуят там, може, нали, да ми се сърдат, защото има нови души, искат да си да бъдат записани в този списък. Моля ви, запишете ме в този списък. Обаждат ми се пътил. Запишете една сестра от нашия град, много страда. Запишете и това, ма викам, не може цяла България и цял свят да ги запишаме. Напишете си вие тия списъци и се молете. Ако некой е много зле, ето сега се обади преди малко Таня от Пазарджик, майка е много зле, са страшни болки, пищела от болки в корема и са дошли от бърза помощ и са я вземали, я откараха. Викам, моля ви се, молете се за майка ми, Атанаска се казва, такива случаи ще се молим. Но некой го боли крак, боли го ръката от Козлодуй, от не знам къде. И ние ги пишеме тие и стоиме и повтараме, и повтараме, и повтараме едно и също нещо. Така че ще се молиме за тия хора. Дето са написани, те са около 300 души. Като има сериозни случаи, нали, ще се молим. Молиме си за една сестра Петрана, откъде беше Стара Загора. Елия я предлага, когато се обади за Петрана. Нема резултат. Има изкривяване на гръбнака, има болки в костите, в ставите. И казвам, мирният договор да се отрече, да се изповяда, да се очисти къщата от тия, нали, самоубийци. Самоубийци, очистете се от автори самоубийци. Тихия дом. Във всички християнски домове Тихия дом, Шолохов. Хемингуей. Какво беше? Стареца и Морец. Във всеки християнски дом. Той човек, тия хора са самоубили. Джек Лондон. Пейо Яворов. Пейо Яворов. Пенио Пенев. Пенио Пенев. Веселин Андреев. Веселин Андреев. Петя Лобарова. Не знам кои тия. Абе, очистете си домовете. И тия духове атакуват хората. Когато четат тия книги, те, той, дето ги е писал, той същия дух ги е ръководил. И ги е накарал после да се убият. И тия духове атакуват хората. И сега, нали, един пастир е казал, Петър Велев, той само с духове се занимава. Ама духовете зад за всяка болка има някаква причина. Коя е причина? Греха. Кой докарва греха? Кой докара греха на Адам и Ева? Кой? Кой го докара? Така от въздуха или така дойде грах? Ми той идва греха, дявола идва, изкушавате и ти се фанеш на въдица, търгнеш по него, той те обладае, вържите и после викаш, оле-ле, какво става с мен? И той се настанява в тебе и така. И затова, моля ви се, очиствайте домовете си, защото, не искам да казвам имена, но днеска научих от един дом там, който години се молиме, нали, за освобождение и целение и се оказа, че като казах тихи, имаме, Хеминг, имаме. Джек Лон, имаме и него. Ема ние години наред говориме, очистете дома си. Моля ви се, очистете домовете. Очистете домовете си. Не дейте да считате, че е нищо. Защото като го има това нещо, аз съм го казвал и сега го казах на този човек, прави отричане по мирния договор. Казвам, вие си мислите, това не е нищо. Обаче аз от Русинов съм чувал, казва, некой имал видение. Е така, молиме се, молиме се, молиме се, молиме се, нема освобождение. И тогава се моли църквата и пита, защо Господи? И некои получава сънни видение, или че в този дом влизат дявола. И дявол и казва на стопанина. На стопанина, вън, сатана, напусти къщата ми. Спокойно бе, ще забия само един пирон на стената и си отивам. Е, айде, що ме за един пирон, забий го, един пирон. И той завил пирона в стената и дявола се дал под до стената и той го гони. Вън, в името на Исус, той казал, не мога да ми, що пада си пирона, тоя пирон е мой.
Разбрахте ли какво е? Да. Той е пирон е мой. Дявола има негови книги, негови касети, негови... Ето колко дип ще ви кажа с тия пистолети. Една жена се обажда, идва дома и плаче. Дома ще се избиеме. Караме си сина ми, дъщеря ми, мъжа ми. И аз се моля и на един треножник виждам един пистолет. Вика, във вашия дом има пистолет, ако не го изсвързите, ще се изтрепете. Какво? Никога не има, ние не сме войни. Нямаме пистолет, нашия дом не има. И си отида разсърдита за дупница. И след един месец получаваме едно писмо. Брат Петре, намерихме пистолета. Гресиран, увит в една ватенка и скрит в гредите, под гредите там в мазето. Вземах пистолета, фърли го в реката и дома настана мир. Ходихме в... При момчето, където... Имаш ли оръжие? Имам го да циментира, го вика в АОНОА, ония момчета па тук, където беха на Константин Величко. Да. И имате ли оръжие? Вика, имаме пистолет, дай да го видя. И аз го насочвам срещу стената. Бам! Кръвно. Абе, вие лудени сте, имате две деца на по 10 деца. Те си избият децата, бе. Абе, родители, абе, защо ми е тоя буклук, бе? И какво да правим? Ми, чупете го, фърлете го. Еми, взимайте го вие. И ние го фърлихме в една ръка. За какво ви е пистолет на християни? И викам, вие християни ли сте мъжатите? И двамата сме християни. Е, за какво ви е тоя пистолет? Ми да се пазим. То ли ще ви опази? И като ги говорим и тия работи, хората викат, ти все ги виждаш тия работи, пистолети, не може пистолет. Без пистолет, военен полицай, да, военен полицай, но ние сме свидетели в разлог на един офицер. Сина му взима пистолета на баща си и застреля сестра си. Това стана в разлог, защото не ги пазат. И затова ви казвам, моля ви се, огледайте домовете си. Огледайте домовете си какви книги има. И сега, вчера бехме при един наш брат, той първи път като отидахме, има такива класици, книгите, от които може много нещо да научим. Димчо му цитира Йоан Крущатски. Книга, в която не се споменава името Бог, не се говори нищо за Бог, е книга, която се нарича безбожна. Книга безбожна. Много добра, но безбожна. Ако в тази книга няма един стих от Евангелието, един стих от Библията или нещо, тя е безбожна книга. Не ви трябва това. Това не ви трябва. И знам, че говорят против мене. Той и против мен и него. Тия двамата, Димчо и Петър Велев, са фашисти. Защото фашистите унищожават книги. Нали така беше? Бог го изцери. Зачерви се. Оправи се. И като каза тая дума, че ние сме фашисти, умре. Отиде си. А той ми е родина. А кажи ми, какво да правим с такива хора? Добре. Ще се молиме за всички тия хора, ако искате сега ли да се молиме за този списъка, или после да се молиме, но трябва да се молиме за този народ, за управници, за полицаи, за началници, както казва брат Христо, за всички човеци. Нали? Малки и големи ще се молиме, защото всички имат нужда. За тая Таня от Пазарджи. Кой? Таня от Пазарджи. От Пазарджи. Помниш ли като бехме в тех, какво имаше на... Какво имаше там на лавицата? На лавицата. И брат и казал, това няма да го махате от тук. Да, това е страшно. Какъв беше там, някакъв дявол? Един дявол и нататък да не го казвам. Не е заговорена там. Един направо дявол. Викаме, бе, вие християни сме. Къде ходите на църкви? 50-та. Това какво е там на лавицата? Това няма да го пипате. И сега майки пищи от болки.
И докторите не могат да открият диагнозата. Болия корем, къса се корем от болки, карате, върнате, тя пак пише. И сега, нали, той брат пастир казал, във всяко нещо Петър Велев на мине се търси дяволи. Нема, ама кой е това дето я мъчи си? Кой е това дето я мъчи? И ето, той е свидетел. Той е свидетел. Абе, махни го това от... Абе, тая мърсотия махни от лавицата в дома си, бе. Човек, не, няма да го пипат. Еми, довиждане. Добре. Ами, да се молим. Нека повече да се молим за тия хора, защото всички сме с нужди и да ми простат, които в оня списък ги имаше, сега ги нема, защото съм го забравил при сестра ми, а това го извадих, го имах в... Господи, благодариме ти, че ни опази живи през тази година, до края на тая година. Минахме през най-различни изпитания, болки, страдания и ти ни подари здраве и царение. Загубихме, доколкото знам, само двама души си отидаха, Цветанка Павлова и Димитър водопроводчика, не са между нас, но ние вярваме, че те са в небето. Брат Янко си отиде, благодаря ти за съня, който ми даде, че Янко е с бяла риза в небето. Ти си му простил греховете. Благодарим ти, че ни опази от това коронавирус и от другите болести и страдания. Благодарим ти за всичко. Благодарим ти, че ни храниш, за топлината, за облеклото, за послона, който имаме, за това събрание, за този молитвен дом, където се събираме за нуждите на Божия народ и сега ще се молим за тия хора, които ги имаме на този списък, но ние те молим и тия, които ги няма на този списък, но ни слушат по интернет. Моля те да докосваш сърцата им, да се променят сърцата и да взимат решение. Да се очистват от всички съблазни, от всички онова, което те оскърбява от домовете ни, за да влезне силата на Божия дух. Също те молиме, Господи, за тия еретици, които шетат по църквите и разнасят пагубните ереси, да ни опазиш от тях и да ни ги разкриваш. Също и тия вмъкнали се по църквите, атеисти, агенти, които рушат вярата на християните по най-различни начини, да не ги разкриваш, да бъдат изобличавани. Помогни ни и ние да не се завличаме от удоволствията, да не се завличаме от ония, които ни гаделичкат слуха, че сме много вярващи, много набожни, много святи, но да се прилепяваме към тия, които ни говорят истината, защото истината ще ни освободи. И ние те молим и за всичките тия над около 300 души, които са записани тук. Господи, помогни ни да говориме, да мислиме, да работиме, да вършиме истината и тогава ще ни освободиш. Защото когато ти освободиш, той наистина е свободен. А истината си ти, Господи. И в тебе няма никаква неистина. И некой е казал, който е намерил истината, той ще намери и пътя. Който е намерил пътя, той ще намери и любовта. Божия, слава тебе, Господи, благодариме те, славиме те, величаеме те. Сега те молиме, Господи, да ни помилваш всеки един от нас, който присъства тук на това място. Да помилваш родините ни, да помилваш домовете ни. Да очистиш и да осветиш домовете ни. Да очистиш и да осветиш сърцата ни.
да спасиш и да изцелиш, Господи, и душите ни, и духовете ни, и телата ни, да бъдат изцелени. Предаваме живота си в Твоите ръце, Господи Исусе Христе. Вярваме и знаеме, че сме в безопасност, защото никой не може да грабне от ръката Ти, понеже си по-голем от всички. А всички, които са в Твоите ръце, Ти ги предаваш в ръцете на Твоя Небесен Отец. И ние вярваме, че сме в ръцете на Твореца и Господара на Вселената и никой не може да ни грабне от Неговата ръка. И ние те молим и за нашите роднини, и за нашите приятели, за нашите брати и сестри. Молиме те и за нашия народ, Господи. Молиме те за управниците да ги докоснеш. Молиме те за военните, Господи. Ето, чуваме, че сърбите нещо се надигат, някои сили в Сърбия ровят, искат война. Ние те молиме, вразуми ги. Нашите управници да не се хващат на въдиците, но да търсят мира с всички човеки, с всички народи. Опази България от война. Господи, Ти ме предупреди през тая година, че стане големо наводнение. И ние се молихме, но Ти не опази Карлово и селата около Карлово. Явно нашата молитва е била слаба. А и хората не са искали да се покаят. Ти ни предупреди, Господи, че ще се вдигнат цените и аз преди два дни се изпълни това, което на Нова година сънувах. За една баничка и за две кифли ми поискаха 14 лева. На Нова година Ти ми даде сън. За една баничка, една кифла, дадах 10 лева, а той каза малко са и се оказа, че трябват 14 лева. И се изпълни и този сън. И ние се молихме, Господи, да не се повишават цените, но цените се повишиха. И това се изпълни. И за това сега те молиме за България. Молиме те, Господи, да няма война в България. Не искаме война в България, заради децата на България, заради светиите, българските светии, които са устояли до край, не са предали вярата си, избити са в Батак, в Раднево, навсякъде, където е имало наши брати и сестри християни, наши прапрадеди са устояли във вярата. Тяхната кръв, Господи, е погледни, и опази България от война, да не се повтаря това зло. Опази ни от катастрофално земетресение. Стават земетресения по целия свят, но опази България. Молиме те, благослови ни, помилвай ни. Молиме те за тия хора, които сега ще ги чета. Благослови ги и помилвай ги, Господи. Господи, преди малко се обади сестра Розалия и аз чух гласа и писъците на Кристина да се молиме за тях. И ние те молиме за Кристина. Освободи от този бяс. Освободи от този бяс, който я кара да се хвърли от прозореца и да се самоубие. Опази я, Господи, това момиче е развържи, освободи я, но те молиме. Молиме те за ясно откровение. Какво пречи, каква е базата в дома на стара Розалия, за да измъчва и да тероризира Кристина. Откри ни, Господи, и на нея дай решителност да скъса с всичко това, което пречи на Святия Дух да действа върху Кристина. Ние ти благодарим за Мариан от Велико Търново. Лекарите беха казали, никога няма стане от леглото. Тази рана никога няма да се затвори. Тя се е почти затворила и е колкото един нокът. Тази огромна рана се е затворила и той се дига на количката си и сяда това, което не можеше да мръдне, но те молим за пълно изцеление на Мариан. Молиме те за Стефана. Това е едно момиче на внучка на моя първа братовчетка, има биполярно разстройство.
поради неверието на майки и на баба й, моля те, предай им вяра това дете, Господи, да бъде развързано и царено. Мило за Кънчо, за майка му и за брат му. Мило за Ана, боло от Паркинсон. Мило за Тодор, има главоболие и натрапчеви мисли. Мило за брат Кирил, Елена, Владимир и Кирил. Мило за Петя и цари коляното, окото и тялото й от това заболяване. Мило за Мери, Димитър и Иван. Мило за Стоян и Таня. Стоян на Таня и Даниел, депресирани. Мило за Василена, за защита. Молиме ти за Надежда и Виктор. Господи, и Виктор му правят операция. Не знам дали я направиха тия дни на тазобедрените стави. Смили се на Виктор и цари го, Господи. Мило за Валерия и цари и освободия. Мило за Наско, Деси и Михаил в Германия. Мило за Иванка и Ради от Гърция. Смили се за Иванка, развържи от бесовете. Освободи от този демон, който я кара да кълне. И помогни да започне да благославя вместо да кълне. Мило за брат Валерий, дома му и чадата му в Германия. Моля те за Цветан, за Лиляна и Цветана, за съвършено и царение. Моля те за Методи и дъщерите му в САЩ. Молим те за Страва Силка, за изцерение. Молим те за брат Георги и семейството му в САЩ. Молим те за Нина, Иван, Кирил, Хари и децата му. Молим те за свещеник Димитър, Станки и Кирил в САЩ. Молим те за Мария Штурм и децата и внуците в Германия. Мило за Никола Русица, синове и внуци в Чехия. Мило за Хавина, баща, майка, баба и дядо. Мило за Ана, Тодор и Кери. Благодаря ти за сестра ми Ана, че си направиха и операция на тази бедрената кост. Но се движи щапурка, по цел ден ходи из апартамента. Господи, укрепи здравето й. Моля те за сестра Васки, сродниците й. Моля те за Натка от Плевен. Молиме ти за Имела в тежко състояние. Ръката й цели. Атакува те, Господи, дай сили да изповяда греховете си. Видях е във видение заграден от 5-6 души мъже и не може да се достигне до нея. Господи, освободи я, доколкото знаме, била и член на партията. Моля те, Господи, да я освободиш и от тая партия, ако имала грехове там. Освободи и цари имела. Милост за Петя и царището видна тъжда. Милост за Елия и царището видна тъждеза. Милост за Страхинка. За внуците и Димитър на тръпчеви мисли, за Божидар и съпругата му. Мило за Роси Ганева, щитовидна жлеза. Мило за Кичка от Хасково, депресия. Мило за брат Павел и сестра му Теодора. Господи, вдигни го брат Павел, да не го лъже, че ще го изцелиш и ще го направиш велик евангелизатор. Да стане да се освободи, да се оттърси от тия лъжливи източни лечения. Моля те за Йосиф от Израел. Изцери го, Господи, и помилвай го, но помогни на Йосиф да те приеме цялото си сърце, с всичката си сила и с всичкия си разум. Благослови сестра му Хилда, майка му Зелма, благослови целия им дом. Моля те за Русица, Йонка и Ангел, молиме те за Юли от Плевен, молиме те сестра Верка, за Първолета, Димитър и Симеон, помилвай ги, благослови ги, Господи. Мило за сестра Маргарита от Плевен, мило за Петка, дъщерите и внуците от Добрич, мило за сестра Здравка, слух, зрение и кръста и цари. Благослови дъщеря Яна и сина и Жори и семействата им. Милост, Господи, за Кристина и Емилия, болни от шизофрения, и за родителите Тебенушка и Николай.
Милост за Евгений, Павлина и Росен, милост за Цецка, Васил, Иво, Цветелина и чадата им и Антоанет. Милост за сестра Ваня и дъщеря й, милост за Норчето, Снежана и Тошко, майки и баща й, милост за Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Неделин, дом, дъщери, зетови и внуци, милост за брат Панталей, Теменушка и Христо, милост Господи за Пламен, за Нева, за Мартин, за Стела, Елиса, Димитър, Емануела и Кристина, Господи, изцери Пламен, изцери Нева, болни са, смили се на тях. Милост за сестра Мария, за Зарко, Емилия, Радослав и всичките родини. Милост за Мария Тервел и Орданка. Милост за Георги, Теменушка, Петър, Алица, Павел и съпругата му. Милост за Йоанна и Кирил. Милост за Ценка и Емил и децата и внуците и благодарим ти, че Емил е започнал да се променя. Милост за Николай, за задумяване. Милост за Мария, Надежда, Ивана и Лили от Пещера. Милост за Светлин, дом, чадата и родителите му. Милост за Атанас, болен от шизофрения. Милост за сестра Бойка, дъщерите и зетовите и внуците. Милост за брат Тодор и дъщеря му. Милост за Парижка, за защита. Милост за брат Виктор и съпругата му, за изцеление от Видин, Господи, тя е в тежко състояние. Смили се над нея, помилвай я. Помилвай ги, ако има наследствена обремененост. Моля те, помилвай съпругата на Виктор и цария, Господи. Милост за Мария от Мексико, милост за Виолета, дом и родственици. Господи, милост за Виолета, племеницата на брат Иван, вързана е от дух на хазарт, от дух на наркомания. Развърши това момиче, освободи го, Господи. Милост за сестра Степка, за съпруга и за децата Павел и Вяра и за сестра Ели. Милост за Бойка Колева и цария съвършено. Освободи я, Господи, и промисли за работа. Милост за Цветелина и Валентина. Милост за краката на Валентина и цари краката и Господи, помилвай я. Милост за сестра Богина, дом и чадата й. Молиме те за изцерението на Александра. Милост за брат Йордан и цари краката му и говора му. Моля те за съпругата му Мариана, за Цветелина дъщеря му и другата му дъщеря. Милост за Иван и Пепа и децата им. Милост за Илия, Вяра, Ала и Стефан. Милост за Томи, Тодор, Самуил и Вяра. Господи, Вяра беше се разболяла нещо, не знаеме как е, но те молиме да ѝ цариш. Милост за Фикия, Симеон, децата и внуците. Милост за Султана, децата и внуците. Смили се на Тодор Мачканов и семейството му. Свещеник Стефан и родствениците му. Милост за брат Петър, сестра Милка и синовете им. Милост за брат Иван от Чурек и семейството му, за Георги, за изцерени от депресията и за дъщеря му. Милост за Цонка, Иво, Иванка, Петър и Слави. Милост за сестра Красимира и цария Господи. Помилвай я, Господи. Милост за сестра Галя, дъщери, зетови и внуци. Милост за брат Петър, отдигни го от леглото, смири си над майка му стара Магдалена. Милост за брат Георги Секов, пази го от всяко зло, помагай му. Милост за сестра Иванка от Етрополе и цария Господи. Смири се над децата на брат Димитър Количев, Елена, Христо, Емил. Пази ги, помилвай ги, утешавай ги, Господи, благослови сестра Снежана, Йоанита и Петко, които са болни в Англия, и цари ги и помилвай ги. Милост за брат Христо и децата му, и семейството, и роднините му. За брат Панчо и роднините му. За сестра Маргарита и дъщеря й Ана. Господи, благодарим ти, че на Ана и направиха операция на ушите и тя сега чува.
Слава да бъде на името ти. Благослови лекарите, които извършиха тая операция. Молим те за брат Колео, съпругата му и петте му синове. Милост за Яков, Георги, Цветозар, Надежден, Херар, Кристиян, Мартин, Деян, Росен, Ясен, Владимир, Евгений, за благословение с подходящи съпруги. Милост за сестра Снежана и дъщерите й, за освобождаване и целение на Анелия от дух на страх. Милост за сестра Добринка, която е на химиотерапия. Милост за сестра Калинка и дъщеря и Славяна. И цели Калинка, Господи, от това заболяване на кръвта. Милост за Димитър и майка му от Добрич. Милост за Стойна, Пламен, Димитринка, Атанас и Димитра, мои родственици на мой първи братовчет, за спасение и благословение. Молиме ти за Крисимир и българите в Австрия. Молиме ти за брат Йордан и българите в Швеция. Молиме ти за Калинка Ковачева, Валя и Василин Стамбулджиев и българите в САЩ. Молиме ти за брат Николай и семейството му в Сингапур. Молиме ти за Янка Христова в Германия. Молиме ти за Иван и Цеца в Германия. Молиме ти за Мария Штурм и българите в Хамбург. Молиме ти за Веско за спасение и служение. Молиме ти за Божитар за спасение и служение. Молиме ти за Цонио за вразумяване и царяване. Молиме ти за сестра Роса, за децата и внуците от Харманли. Господи, благослови сестра Руса и цели дом и род. Молиме ти за Ели, за работа и за задомяване. Молиме ти за Антонио, Елия и Теодор. Напоследък, Господи, Теодор боледува и цери го съвършено от ако е грип. Молиме ти за Лили, майката на Антонио, освободи я и цери я. Молиме ти за Весела от младост, болна от рак. Не знаем какво стана с нея. Другата Весела я предлагаха, че... Молиме ти за Румен, Ваня, Петър, Елмира и Ростислав за пълно изцерение на Румен. Молиме ти за Иван, за изцерение. Има запушена артерия. Господи, и пада по улицата, е паднал пред магазина. Изцери го и помилвай го, Господи. Смени се за Райна и нейния дом и Сашка и българите в Канада. Моля ти също за Олга и Сашо, Саша, също в Канада. Молиме ти за Данаил, Таня, Иван, Кристина и сестра Къна. Молиме ти за Илия, Мариана и Ана в Правец, за свещеник Илия. Молиме ти за Иван, дом и чудата му. Емил, дом и чадата му, Георги, дома и чадата му, Пламен и внуците. Молиме ти за Рахила, моя, на мой първи братовчет, съпругата и децата й. Моля те за Никола, Добринка и семейството им. Моля те за Весислава с психично разстройство. Според съпруга й омагьосана. Разруши магиите върху Верислава. Молиме ти, сестра Мария от Димитровград, за изцеление на сърцето, разширените вени и болки в очите и за защита на Лили, която ти цари от рак. Молиме ти за Кеман Александър и 4-годишното дете, внук на брат Димитър, не може да говори, развържи гласните му струни. От уши езика му да проговори, Господи. Молиме ти за сестра Ганка, щитовидна жлеза, за Алексей, за пълно изцеление. Молиме ти за Десислава от Червен бряг, депресирана, безсъние, болки в храносмилателната система и молиме ти и за баща й. Молиме ти за сестра Емилия, дома, чедата и внуците й. Молиме ти за Радостинка, дома и чадата й. Молиме ти за Северина, Георги и Калоян.
Молим те за Никола, 12 годишно детенце с церебрална пареза, за майка му Мадлена, за баща му Николай и сестра му Десислава. Молим те за сестра Теодора Незряща и майка и за спасение на душата на майка и на нея. Молим те за Петрана с изкривен гръбнак, чрез стълб и перде на очите. Господи, помогни и на Петрана и на дъщеря й да си очистят дома, не само от книгите, но и от тия дискове с рок-музика, които не пожелаха, когато бехме с Димчо, да ги свърлят. А сега ние се молиме, но резултата е никакъв. Молиме ти за сестра Елена, молиме ти за Боряна, за училището, което се организира от България в християнско училище в Уганда. Молим ти за Кристина, 12 годишно момиченце и с 4 диоптра късогледство. И цели очичките на това момиченце, Господи. Молим ти и за Изабела, 13 годишно момиченце, с 7 диоптра късогледство. И цели ги, Господи. Милост за Виолета, за покаяние и освобождение от наркотици и от хазарт. Милост за Милка, 50 годишна обладана. Милост за Явор, Радка, Доротея, Красимира. Господи, няма сили, иска Красимира да се освободи от цигарите, от алкохола. Дай сили, Душе Святи, и развържи от цигарите, освободи от алкохола. Молим те за Теодора, Мариана и Кирчо Незрящи, бъди им бърз защитник и помощник. Молим те за брат Юлиан от Благоевград. Молим те за брат Петър, Елмира, Ростислав, Румен и Ваня. Молим те за Даниил, Таня, Кристина, Иван, Къна, Иван, Райна и Сашка. Молим те за брат Петър, страда от безсъние. Молиме те за Атанаска, майката на Таня. Молихме се вече за нея и те молиме, помогни им да разберат, че трябва да изсвърлят тая гносота от дома си, защото това нещо те оскърбява. Сега те молиме, Господи, да чуеш и нашето отричане и нашата молитва и така. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам пред Теб с вяра, идвам пред Теб с вяра, че Ти си Божия Син, че Ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят, умрял за греховете на целия свят, и за моите грехове, и за моите грехове, съжалявам за всичко, което съгреших, съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Съзнателно и несъзнателно. Съзнателно и несъзнателно. Откакто се помня до този момент. Откакто се помня до този момент. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Господи, аз от сърце прощавам. Господи, аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци, които са ме наранявали, които са ме наранявали, оскърбявали, оскърбявали, ограбвали, ограбвали, и каквото и да са съгрешили против мен, моля те и ти да им простиш. Почитам моите родители и прародители до трета и четвърта рода. И до десета рода. Но се отричам от греховете. От неправдите. От беззаконията. От пороците. И ако има върху мен кръвнина. От техни грехове. Или каквото да е друго проклятие. Покрий кръвнината с твоята кръв.
И замени проклятието с благословение. И замени проклятието с благословение. Защото ти като умря на Голгота на кръста, принеси се в жертва, за нас грешниците, и твоята кръв, ни очиства от всеки грях и от всяко проклятие. Ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, прокови, заклевания, заричания, от шамани и магьосници, върни клетвите на главите им, и стрелите и иглите, които са нажежили против нас, да се забият в собствените им тела, за да се спасат душите им. Господи, аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. И всичките им служители. Еретици. Изопачители на писанията. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с твоите свети. И с твоите ангели. И затова те приемам. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен освободител. За мой личен освободител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякакво демонично. От всякакво демонично. Окултно, сатанинско влияние. Спаси душата ми, и цари тялото ми, от всяка болест, и от всяка немощ. Благодаря ти, Господи, че изцаряваш тялото ми, че спаси душата ми, и освобождаваш духа ми. Слава да бъде на името ти. От сега и винаги. Амин. От 10-те на Мария в кома, да се молим и да се набира от майка. Милото. Значи, там е трагедия голема. Господ да се смири на този дом. Трябва да говорим по тия въпроси. Там имаше пък една крайност, нарича се фанатизъм. Те не признаваха медицината, никаква медицина. И са имали едно момче преди Тервел, когато е било на 10 години. То се разболява, почва да пищи, болно е, обаче те не викат лекар. Хората им казват, ама извикайте лекар, бе, детето пищи, бе, че ви умре детето, бе. Не, Бог ще го изцери. И детето умира. И тогава, нали, идват лекарите да издадат смъртен акт. Правят аутопсия на детенцето и се оказа, че е умрело от пука на апандицит. Разбирате ли, това го казвам точно пред нова година, не трябва да говорим
Той е фанатизъм неугоден на Бога. Не! Ако иска Господ да го взима, ако иска, нема да викаме лекар. Ами, в Библията пише, тя е изпирали на тази книга, Исус си ръков от протестантите, ама в другите католиците и православните я признават, макар че я читат, че не е канонична, защото я нема в еврейския превод. Еми, нема я, ама там пише лекара, Бог го е сътворил и му е дал знание и разбиране как да помогне на болния. Как да помогне на болния. А има и такива предупреждения. Оне, който се отклонява от Божия път, ще попадне в ръцете на лекаря. И е такива предупреждения. За да не се отклоняваме. Не може да говорим против медицината. Верно е. Има лекари фалшиви. Има лекари, които гледат само за пари. Дали, има лекари, има такива. Но мен лекарите са ме изцерявали. Тук сега отдавна да съм заминал, ако не беха истински тия лекари. Преди десетина години се разболях от брохопневмония, от нищо не минава. Гледат ме на рентген, нищо ли не виждате, знам нарочно ли го правят, какво става, нищо ти няма, настинал си, нищо ти няма. И отидах при такъв спешна помощ, едно момче, такова лекар, че там беше дежурен, явайки ела ти с мен, аз да погледа нас, там на рентген. Дойде той с мене, погледа ме. Абе, вие не виждате, че този човек е болен от брохопневмония. И те махнат цял месец насам на там. Не виждате ли? И вика, не се бой, ще оправиш. Извади от джобчето си тук неко лекарство. Даде ми едно пристъпче и казва, нема да се притеснява, защото урината ще стане червена. Изпи това лекарство и не се занимава повече с никакви лекарства. Здрав си. И верно, че така стана. И сега, когато бех болен от тая коронавирус, те пак ми на сила ме написаха корона. Абе, два пъти ми правиха тука в носа, нямаш. Обаче, та, каква беше там? Не, ти си го изкарал на крака. Но некога си боледувал, вика от брохопневмония, вика преди 10 години. Преди си, е как да не кажа на това момче, той е лекар, Бог да го благослови. Дигнах 220, да не знам колко кръвно беше там, на 120 ли, и в окръжна болница, в спешно отделение. Служиха ме там, дадоха ми хлобазелин и беше не знам какво. Хората ми направиха пълна кръвна картина, снимахме на рентген, не знам колко, аз лежа там. И гледам в това спешно отделение, един младеж лекар, ама парчи, само ги докарват, един слагер и той се грижи там. Режим тук нещо, слагам някакви търви във вената, спасява ги хората. И един ден го гледам същия лекар по телевизията и го питат. Питат го, журналистите, не се ли изморявате? Защото аз се очуди там леса, как той само търчи на самата. И как Господ ви дава сили. Ама вие вярвате ли? Ви вярвам, разбира се. Да не мислите, че аз изцерявам. Господ изцерява. Ние вика сме само инструменти. От окръжна болница работеше там в това спешното отделение. Еми, как да не го уважаваш това? Не, ние лекарите не ги признаваме. Защо да не ги признаваме, лекар? Защо да не ги признаваме? Отива, викат ме в тая раковата болница, директора на болницата в Балчик, болен, под рак. И аз отива при него и му казвам, бе, вие лекарите, трудно е да повярвате, защото искате всички да си го обясните по научен начин. А той вика, говори, аз не вярвам много на медицината. Е, как ти си директор на болница и не вярваш на медицината?
Аз вярвам на медицината, това, което ние правим, но аз не вярвам, че аз лекувам. Какъв сте по-специално? Хирург. Как викам, някой човек си чупи крака и ти му наместиш костичките, гипсираш го, нали, пробиеш го и го изцеляваш. И вика, аз ли го изцелявам? Деве, ти, нали, ти го правиш това. Ама аз ли правя костичките да зарастат? Аз ли правя месото да зарастат? Аз ли го правя? И то ти е вложено, Бог го е направил, вика, така да зараства. Така да зараства. Така че, идете да мислите, че те като са лекари, те не вярват. Некои лекари не вярват. Некои лекари се занимават с хомеопатия и с не знам какви други глупости, занимават с окултизъм, но има лекари, които вярват. И за това ние не можем да отпърлим така с лека ръка. Но аз знам, че тя няма да извика лекар, Мария. Те не искат да чуят за медицина. Не искат да чуят. А това е фанатизъм. Тя е в болницата, е в Пирогов е. А, в Пирогов е, значи са я приели. Една сестра на бачо Киро на вратата ми каза, аз не признавам лекарите, обаче се усмехна и гледам, че има такъв златна коронка. Аз не хода на никакви лекари. Така ли викам? На никакви лекари. А на заболекар ходиш? Е, на заболекар хода. Абе, той заболекар е лекар, бе, сестро. Абе, откажете се от този фанатизъм. Нема полза от този фанатизъм. Казвай, брат Христо. Благодаря ти, сестра Розалия. Какво, укроти ли си? Да. Ох, миличка. Не искаш много да дойде. Не може. Дойдете. Криси, миличката. Господа ти помага. Господа те докосне. Казвай, братче. Там, ти съм молитва, спочвам с греха там. За греха там очиства. Да, да. И чувам това стих. Покорявайте се на Господа и противете се на дявола и той ще бяга от вас. Когато почна да говори за цените, нали, че Господ ти е говорил, това е станало. И аз видях една кифа, нека към 4,50. Не знам не стоя. Вярно, ръчна изработка там, малко магазин, че както викам, това е на брат Петър. Сега тук малко... И ни се казва така, числа 14 глава. Да. Застанете в пролома на греха. Застанахме, брат Христо. Това нещо аз го казах на Нова година. Вие сте го забравили. На Нова година аз сънувах сън, че отивам и си купувам. Да. Една кифла, една баничка, баничката е толкова парченце и кифлата толкова парченце и една поничка. И давам 10 лева. И продавача каза, малко са. Вада стотинки и слагам по 50, 20, 30. Малко са. И сега, отивам понеделник да си зареда колата там и ми дават 7 лева и там отстъпката нещо. И вика, мога ли да си купа една баничка и една кифла или две банички с тия 7 лева. А, вика, не може. Защо? Защото струва 14 лева. Две банички и две кифли 14 лева. Изпълни ли се съня? Изпълни се. А ние тук се молихме. Господи, да не се увеличават цените, от Тебе зависи, моля Ти се, да не се увеличават цените. Еми, увеличават се. Има неща, които няма да станат, колко и да викаме. Няма да станат. Също така, заставаме в пролома. Казах ли Ви, че ще има наводнение? Кой от Вас помни, че казах? Да. Двама. Трима. Дойдох тук и Ви казах. Страхотно наводнение. Видях в сън страхотно наводнение. Аз се качих на един камък и видях как човеци, коли, търкаляци, страшна работа, страшно наводнение. Да се молиме това наводнение да спре. Молихме се. След няколко дни дойде наводнението в Карлово и в селата и стана. Не ни чу Господ. Защо не ни чу? Защото народа не се е покаял.
Като има такова предупреждение, трябва да се каже. Аз като го казвам и като ме слушате, понеже Иво каза, че имаме над 10 000 абонати, които ни слушат. Един абонат има по 3-4 души ни слушат, а в Германия казват 7 души сме и ви слушаме. Всеки ден се обаждат. От вчера се обаждат някакво село Старозагорско, от не знам къде. И като кажа нещо това или брат Христо или некои се даде видение, брати и сестри, застанете вие всички на молитва, Господи, да не стане това. Сега каза се, ще има война. Нали чухте една дума война? Война. Сега сърбите си заяждат нещо, че били българите избили много сърби. И се надигат. Те не се надигат, някой ги муши там. Да. Някой ги муши и нещо да стане. Да се молете се всеки един от вас, и което ме чувате по целия свят. Молете се на Бога да няма война в България. Да няма война. А на времето вижте как реагира. Казвам го аз от Авона. Върва по... Аз съм го казвал това, нали, много пъти. Върва по ушите, се казва там местността. Пред мен е един генерал. Той се обърна и ми казва: война. Каква война? България, Турция. Ха! България, Турция. Чуваш ли за какво говориш? Съветския съюз и Варшавския договор няма да позволят война с Турция. А той се обърна и вика: Съветския съюз ще се разпадне, а Варшавския договор ще изчезне. А Русия ще се има много грижи и на запад, и на изток. И особено на изток, и няма да може никак да ви помогне. Казвам го това. Отивам на работа и ми звънат по телефона. Търсим Петър Велев. Да, явете се в щаба на ВВС. Викам, за какво? Ще разберете. Отивам аз. Къде да се ява? Не знам къде е този щаб. Прощада на авиацията, под самолета ви чакаме. Отивам, стоя там под един самолет, чаках, няма никой. Таман да си тръгна един капитан, идва и вие ли сте, Петър? Да. Ама под другия самолет, бе, човек, бе. Викам аз, вие не ми казахте, тук под самолета. Аз знам един самолет, че има на... По-надолу, вика, има още един. Ема това другия не го знам, другия така, а той е така, нали? Аз това е... Отивам при генерал Михов, в щаба на армията. Вие ли сте писали мирен договор? Аз. Намирам се на ново и став мирен договор. И аз се намирам. Какво да правим? Ми то пише там, ще се отричам. И той казва: казали сте, че ще има война с Турция. Имали сте някакъв сън? Да. Так, и му разказвам съня. И той казва: виждаш ли този клон с тия портокали? Вчера се върнах от Турция. Говорихме с министъра на отбраната на Турция. В Истанбул крещат там по площадите. Танковете в София. Танковете в София. Искат война. Обаче министъра откърши един клон с портокалите. И ми го даде и каза: това ти го давам в уверение, че турски войник няма да прекрачи границата на България. Те може да си кракат, може да викат, но турски войник няма да прекрачи границата на България. И Михо ми даде този клон с портокалите и аз го закачих под иконата. Нали, имам една картина с Исус Христос в Гециманската градина. Тя беше над библиотеката, сега ми е на стената. До и казвам: Господи, благодаря ти, че турски войник няма да мине през граница. Но тогава, това е било за тогава. Обаче, когато се даде едно откровение, то може да важи за 40, за 50 години. И сега вижте какво става с Русия. Повтарам го. На Разпет и петък, на 26 април 1981 година, съм записал в Изцеление чрез вяра в Бога, втората брошурка,
че съм дигнат през нощта и съм чул глас, властен глас. Спите, християните в България, а виж какво правят вашите брати в Украина и Русия. Цяла нощ се молят, цяла нощ се молят и ме славят. Молете се за Украина и Русия. Молете се за Украина и Русия. И аз си спомням, че отидах на Вачо Киров. 81-а година. Отивам и казвам така и така, дигаме Святия Дух, събудих се, говорим и Святия Дух. Ха! Не оправяме България, а сега ще се молим и за Русия и за Украина. И като слизах по стълбите там от на Бачо Киров, един от лидерите ме посочи и каза: това, дето слиза по стълбите, е болшевишки агент, комунистическо куче. Разбирате ли колко хората вярват на тия откровения? Има ли опасност за Русия и за Украина? Ами има опасност. 5 години показ. Ами хората загиват там. Загиват украинци, загиват руснаци. Войната в Афганистан и Бълтогава. А можеше ли да се моли България? Можеше ли Бачо Киров да се молиме и Господ ще промени нещата? Не. Ние ще си оправим България. Казвам ги тия работи, защото вижте, ще има да отговаряме за това, че не сме се моли. Иди на зъбчето, да ме чуе Борджев, защото той го нямаше тогава. Тогава беше Тодоренчев. Иди и кажи: на летище София ще стане самолетна катастрофа. Църквата да застане в молитва в сряда, да не, тая катастрофа да не се осъществи. Един пастир от провинцията ще те прекъсне. Тогава ти го попитай. Поемаш ли отговорността за това, което ще стане на аерогара София? И ако ти каже: поемам, ти кажи: кръвта ти да бъде върху главата. Аз отивам, но нема пастир от провинцията. А, викам: Господи, какво е това да го казвам ли сега, да не го ли казвам? Беше сряда. Има ли откровение? Дигам ръка. На аерогара София ще стане катастрофа. Господ казва: сега да се молиме тая катастрофа да се, да не стане. Става от първия ред Тодор Гожеров, пастира, и казва: брат Петре, не занимавай хората с глупости. Нема да има никаква катастрофа и не ни занимавай с политика. И си се свърши. След това той казва така: когато имате видение или сън, първо трябва да кажете видението или съня на пастира и той, ако прецени, може да се казва пред църквата. Ама на мене ми се каза да го кажа пред църквата. Отколко време ти боравиш с Библията тогава? Да, и десетина години. Виж сега, виденията и откровенията са за Стария Завет. Така ли викам, за Стария Завет? И аз тогава се сетих. А ти поемаш ли отговорността за това, което ще стане? Той се завърте, отиде към Амона и млъкна. Нека запоема. И знаете историята. На аерогара София тръгва един самолет да излита, заедно с тия от Аура ли беха ансамбъла, един мой приятел Папи и още един колега вътре са Стоянчо, и те са вътре. Дига се самолета. Не се дига, а при излитането, сега така пишат в интернет, може да го отворите, да видите, се появява и страничен вятър, и там специалистите казват, явно е имало саботаж, обърнати са въжетата на елероните, и когато летеца дърпа лоста, за да излети, той фактически отваря обратно отгоре елероните и самолетът се забива на пистата и маса хора загинаха.
И той пастир и каза, брат Пет, а, това време стана там една сестра и каза, виждам едно видение, брати и сестри, брата пастир върви по една полянка, всички ние сме с бели дрехи и вървиме нагоре по поляната, вика. И той, бе, е такива видения, давайте бе, брат Петър, бе. А не такива да ни плащате с разни катастрофи, вика. Бе. Нема да стане катастрофа. Стана ли? Стана. Тодор Годжеров, Бог да го прости, ще застане пред Божия съд и ще ти, защо спре църквата да се моли? Защо спре да се моли? Защото Господ е виждал, че има саботаж, че нещо ще стане. Ама Господ не можа ли да го предупреди, да го пре... Не можа. Не можа, Господ само вижда, Святия Дух вижда. Ние като се молим, Бог праща ангели там да разкрият нещата. Така че има ли откровения, казвайте ги, не се плашите, не се бойте. Казвайте ги, казвай брат Хитарута. Понеже предвето му каза за войната, да. Войната чувам, войната първо е духовна. И си спомням, вече аз си го спомням, да. Някъде стих. Ти каза политически. Когато идва Господ му праща там, чак на 21 ден, след като да изпратя на ангела, да му каже там, какво ще стане за снапчета Израел. Но това от нея си го мисля. Войната, 7 дни пост, нали, му каза там 7 дни пост на Ездра. За да каже какво има да стане. И като има, ние наистина трябва да се стане пролома, ама пролома не е, ние се молим. Тук ама, така се молим, то трябва да се застане както трябва. В после молитва трябва да викаме към Бога, Господи, опази България, има опасност от война. Еми ще чакаме да видим дали от Бога видението. Дали от Бога. А като не стане война, ми нали за това се молиме, да не стане. Нали, молиме се та да не стане. Понеже сега си го спомня, като говореше за видение и откровения, аз разсъждах така като тебе, викам Господи, казвам, давам видение, за да се молите срещу неправдата. Его, това е неправда да загинат хора, това е неправда да става война, това е неправда и чакам тялото Христово да да действа. Така, да. Но това от мен. И иначе тук за ушите ти благослови докторите, че са изцелили. Да. Нека се свичко, обаче аз чувам. Аз съм Господ, който ви изцелявам. Нека не стане зад, пише Йова Раха, ти Рафа, които ти учат с... Така е, без него нищо не може да стане. Колко и да се трудат лекарите, ако Господ не помогне, напразно вди стражда и напразно зидат зидарите. Сега, той е лекар, този генерал, дето сега ние като чуваме нещо, бе, той генерал е комунист, верно, комунист, генерал от авиацията, не, ходихме с брат Количев, детето му болно от левхемия, 12 годишно син, и аз го питам, вярвате ли в Бога? И той казва, когато за първ път се качих на самолет, и полетях сам в Досо, се помолих, Господи, помогни ми да излета, да лета и да кацна жив и здрав на земята. Сега съм генерал. Влезна ли в кабината на самолета, тая молитва веднага е в сърцето ми. Господи, помогни ми да излета, да лета и да кацна жив и здрав на земята. Но пътувах с самолет, вика, в Русия бехме, в Съветския съюз бехме и стана самолетна катастрофа. Аз не съм, нали, пилота, но съм вътре в самолета. Загинаха много хора. Но аз се събудих в болницата на операционната маса. И там, в Москва, и там, един грамаден, вика, руснак, отвори прозореца, събудих се и аз гледам, че се отвори прозореца. И направи грамаден кръст. Така. И се моли нещо. И като се обърна, видя, че аз съм дошъл на себе си. И той ми вика, генерале, аз ще направя това, което зависи от мен. Ще те оперирам, ще те зашия. Но живота го дава той. Затова, ако искаш да оцелееш,
Аз се помолих, ама и ти се помоли. За Шиме, вика, оправиме и ме закара в стаята и там гледам един мой колега. И той като ме видее, вика, а, и ти ли си жив? И аз викам, слава Богу. Той вика, ма ти вярваш ли? Ма вярвам, ма и аз вярвам. А другите, дето не са вярвали, ги няма. Има ли значение, дали си такъв, дали си инакъв? Никакво значение не. Дали си воен, дали си полицай. Може да си полицай и да си вярваш, може да си воен и да си вярваш. Така че, трябва да внимаваме с тия наши преценки, защото ще кажем, той е генерал, той е комунист, той не вярва. Ама не е така. Казвай, брат. И спомена за някакво семейство, което мъжът казал, че нека и магии се прави в дома, затова имали проблеми. Да. Да. Виждам, брат Петре, една врата такава и един ключ към ключалката. Да. Вътре в ключалката. Това виждам. Врата полуотворен. А има ключ. Момент само врата и ключ. И ключ. В ключалка, това виждам. Ами влезте, влезте в Божието домочадие. Не се чудете какво да правите. Ами сега този ден си отивам в понеделник към Марци и пак са правили там. Не може кокошката да снесе яйцето на прага точно. Точно на прага, тук да го сложим. Нали? Не може да го сложим на прага. Нали, аз съм ви казвал, на портата има една врата е така, на една града е така, а другата е така. И точно тук нагъла на градата е яйце. Нали? Е там кокошка да може да го стесе там. Не може. Не може да го сложи и животно. Точно там. И аз като отварям вратата, то пада пред мене, като се пръсне да стъпа и да умра. Ама те не умирам, бе. Ето не умирам. И затова не ме е страх от тия яйца да ме чуят, защото продължават тя. Продължават. Защо го правят? Не знам. Искат да ме уморят. Ама не става. Нема да стане. Защо? Защото Господ на празни клетви не изпълнява. Запомнете го. И не се плащате от тия магиосници. Вършат зло, злини. Вършат злини. Шамани по църквата, магиосници по църквата. Нали, сънувах сън оная вечер. По църквите има хора, които рушат вярата на християните. Има внедрени хора, които рушат вярата на християните. Да се молим и Господ да ги разкрива, да ни ги показва, да ги изобличава, а и ние да не се церемоним с тях. Които ходят по църквите, роват, разправят се, занимават се, за да може и рушат вярата на християните. Защо я рушат? Сега, брат Станко ми се оплаква, нали, от това, от Дупница. Вика, брат Петре, носът ми хора от Дупница си взимали книгата и целение отклонението. И целение чрез вяра, отклонението и духовна пълнота. Явно тия хора са идвали, може би, тук и от друго место. И ми ги връщат на мен и казват, тия книги не ги искаме. Сега, когато написа книгата и целение чрез вяра, се молих, Господи, да не сгреша. Да не изгреша да я напечатим и тази книга и да служим за съвлаза. И тогава сънувах сън, че съм при гробищата, централните гробища. И там се намирам и там се моля, Господи, да напечатаме ли тази книга? И чувам, напечатайте я. Тая книга ще върне някои хора от смърт в живот. Тая книга ще върне някои... Ако тая книга върне един, двама, трима от смърт в живот. И един ден закъснех много към 1 часа, точно на Стамбулийски там на Света неделя. Отварям вратата на един таксиметров и питам, може ли, той вика,
Младост едно, блок 78. Качвай се, ще карам без пари. И свали това отгоре, дето такси пиши, ще карам без пари. Викам, откъде ме познават? Не ви познавам. Защо ще ме карате без пари? Защото ме върнахте от смърт в живот. Как ви, човек? Аз не ви познавам. Аз бех много зле, психически. Разстроен, разведох се. Децата против мен, жената, родини, всичко против мен. И бех решил да сложа край на живота си. Един мой приятел ми даде една книга. Моя приятел се казва Светослав Петков. А, викам, той ми е съсед. Ние сме на един етаж. Даде ми една книга Изцеление чрез вяра в Бога. Започнах да я чета и реших да не се самоубивам. Реших да не се самоубивам. Ми закара до вкъщи човека. Разделихме се и не помня. Питах ли го как се казва. Ето, един човек да е върнал. Сега, когато тая книга, Отклонението, я написах, се помолих. Господи, да напишем ли, да пуснем ли напечат тая книга, да не служи за съвлазна. И сънувах сън, че Господ ме пита, написаното в книгата истина ли е? И аз казвам, истина е, Господи, тогава защо се притесняваш? Това беше разговор. Сега брат Танко ми каза, връщат книгите обратно, Отклонението. И аз се помолих. Господи, ето ги, връщат тия книги, някои са се съблазнили. И пак чувам същите думи. Написаното в книгата, истина ли е? Истина е, Господи. Тогава защо се притесняваш? Едни хора ще приемат истината. Други хора ще отхвърлят истината. Други хора ще отхвърлят истината. Кои я приемат? Ами тия, които обичат истината. И така започнах да мисля, защо хората отпърлят тази книга? Ами защото търсят в църквата какво търсят? Удоволствие. Търсят някой да им гаделичка слуха, да им говори какви свети са, колко са праведни, колко са святи, колко са велики. Нали това искате? Те не искат да чуят, ей, грешници, покайте се. Ние не сме грешници, грешници сте. Грешници сте, защото като отидем при някой болен и почвам да го разпитам, това прави ли, правиха, това прави ли, прави и това прави. Ей, какъв светец си? Какъв светец си? Но задачата на Бога е точно това, нали, човеците да признават греховете си, да ги оставят, да се променят и да се спасат. Така че спокоен съм за това, че ги вършат. Сега 200 книги, нали, от тая книга вече мисля, че са разпространени, но имаше един момент, когато забраниха книгите. 50-тия съюз забрани моите книги. И като отидахме в Стара Загора, там пастира Танчо ли се казваше Малов, Йордан Малов. Хората казаха, абе брат, Данчо, абе, тук е дошъл брат Петър Велев, може да му дадете думата. Той вика, да, заповядай брат Петър. Викам, колко минути? 10 минути, 20 минути, 20 минути. И Господ даде такова помазание, че хората почаха да падат по столовете, една жена излезна тук отпред, падна и се просна пред това и почна да говори на език. Просна се тук пред това, а тя никога не е била кръстена от Святия Дух, не е говорила на езици. И той като видя какво ставах, а аз се облекох, почнах да говоря, даде ми в 10 часа думата, погледнах часовника, той 11, викам, извинавай, той вика, продължавай. Имаш ли
от твоите книги. Викам, носа 20 книги за Бургас, за домашни групи. Църквата не ги приема. Остави ги тук. На Бургас ще им пратиш по почтата. Стара Загора взема 200 книги и церени, че с вяра в Бога. А съюзното ръководство на 50-та църква е забранила книгите на Петър Велев. Така че те не могат да си съгласят. А когато Боржев ми казва, извикаме да говориме там, това е Кръстоса Кръхай, аз съм забранил твоите книги и книгите на Дерек Принц. Викам, Боржев, не мога да ги забраниш. Как ще ги забраниш? Абе, чуваш ли какво ти казва? Аз съм забранил твоите книги. Ма не можеш да ги забраниш, бе. Ама какво си му въразяваш? Забранил си ми книги. Как ще стане? И се сетих, като говорехме с него, се сетих, нали, че този Димитър Благоев написал някаква статия във вестниците, че Иван Вазов на времето написал, нема нито дарба, нема нито образование. Неговите книги нищо не струват. А Иван Вазов му отговорил само с едно изречение. А моите книги все ще се читат. И му казвам, Борджев, а моите книги ще се читат. Не, аз съм ги забранил. Абе, не можеш да ги забраниш. Не можеш да ги забраниш. Така и сега с тая книга. Може да я забраните. А защо не я искате и защо я връщате? Защото вътре е написана истината, която ви боли. Която ви боде тая истина. И затова не искате да я четете. А ако пишеме вътре, нали, колко сте хубави, колко сте велики, колко сте, нали, тогава това може да се продължава и да се чете. Добре, казвай, Панчо. Исках само това да кажа, че понеже говори за мирния договор, когато давах мирния договор, сега се връщах от Израел, разговарях по самолета с различни хора, важно е да им обясните какво е съдържанието на книгата, иначе няма да я приемат и няма да я прочитат. А като им обясниш, едната жена ми казва, боли ме крака и за това я взимам. Значи тя е разбрала, че всъщност това е лекарството за тая книга. А тая книга е лекарството за нея на събори. Така че винаги обяснявайте, не давайте просто и казвайте да прочети. Обяснете. Но тоя мирен договор не е само за болести. Той е за спасение на душите на хората. Да, и за спасение, но това ще помогне и за болестта. А искам да кажа, че проблема е между Сърбия и Косово, а не между Сърбия и България. Значи сърбите и косоварите си имат някакви вътрешни проблеми и затова имат такива барикади. С нас няма проблем. Не сърбите казва, че... А защо са тия писания, че българите са избили много сърби? Има такова нещо. Защо го пишат? Нищо. Сигурно подготвят нещо. А дали е верно това, че българите са избили много сърби? Хората в Сърбия посрещаха, Македония ни посрещат. Тия настроения се правят, аз ви казвам, така. Както съм посрещан в Македония, никъде не съм посрещан. В Македония село Колешино отидахме с Христо Власев. И хората от църквата ми казват, брато, ела и в моя дом, да кажеш мир на моя дом. Знаете ли с каква вяра ни приеха хора? И аз отивам, помна ли, че те гледаха буби, такива черница, на черници, на късани такива. И отида аз в този дом, помоля се и той вика, брато, айде, другите чакат на опашка. Обиколихме селото от къща на къща и вълът като коледари там, да кажем мир на този дом, мир на този дом. И сега, те ви мразат вас. Как ще ни мразат, бе? Това не е верно. Как ще ни мразат? Мразат ви. Задачата е, нали, на политиците да си продават оръжието. Скарайте се, бе, те сърбите ви мразат, бе, тия ви мразат. Имаше панаир в Белград. И мен ме пращат, панаира е почнал.
вече е почнал. Да оправя там, защото нашите ганьовци са с тировете закарали стругове, прези, електрокари и мотокари ги стоварили в една нива. В една нива и моите шефа ме прави от тая управи се там. И отивам на панаира и гледам сърбите изкарали някакъв автокран. И отивам при това автокран и си му казвам, това е истината, можеш ли да ми помогнеш? Брато, ще ти помогна, няма начин. Тръгвай с мене, качи ми се. Отиваме там с въжетата, вадиме, караме, наредихме ги. Ние си имаме определена площ, нали, за българите. Подредихме електрокари, мотокари, той вика, искаш ли да спиш? Колко плащаш, викам? Къде спиш? Еми в хотел Топлице. Еми Топлице, вика, е много скъп. Вела при мене, в Нови Белград. Отивам с него, отидахме с него, ама той е като виде на рецепцията ви. Ама ти си иностранец, викам, бе българин съм, иностранец. А, за иностранеците цената е двойна. И той викам, чакаме, това ми е приятел, каква двойна цена. Викам, нищо, нищо, не се притеснай. Ще си карам в Топлице. Мисълта ми е, че той е човек, ни ме знае, ни ме познава. Нито съм му дал един лев за това, което той човек направи. И сега аз да го мразя. И сега искам да ви кажа нещо, което съм го запомнил. Когато беше войната в Югославия, питат ги журналистите. Искрено ви моля, кажете, мразите ли сърбите? И той ви, абе как ще мраза сърбите, бе? Аз съм харватин, но жена ми е сърбкина, бе. Как ще мразя сърбите? Питат друг. Абе, мъжа ми е харватин, мъжа ми е сърбин. Те сме умешани. Как ще ги мразя? А те сеят омразата. Каза, айде, ето ви оръжие, избийте се. Това християните не трябва нито за миг да го помислим. Господи, моля ти се, косоварите и сърбите да се помират. Харватите, Господи, спри тия, които ги подклаждат там да се избиват. Не допускай сърбите тук да почват да стрелят срещу София. Какво търсят? Търсят повод. Търсят повод. Българите избили много от сърбското население. Проблема е смешен да си сменят номерата на колите и да си уеднакват номерата на колите, едните не искат. Това е за Косово, Панчо. За България става въпрос. И те са наежени срещу България. Сменяват ли на българите колите? Не ги сменят това номера. Не, не ги сменяват, обаче уния и това е... Еми те там... Не, те търсят повод. Когато търсят повод, ще го намерят. Значи, даже ще го измислят и ще го направят повод. За психично болните ти изреди доста хора. Изповед по мирния договор, ако са вече възрастни самите те, ако могат да се изповядат, ако са деца, както и този Александър, който не мога да говори, родителите да се изповядат. Е, да се изповядат, ама майка му е пастирка и тя не знае, че сина и се е оженил. Тя е пастирка, зарезала си семейството и я видях там пред нали, Благовест Белев и той я хвали и казва, ти остави всичко, остави семейство, остави всичко заради Господа. Оставила е мъжа си, мъжа е тираджия. И този мъж се прибира от чужбина и му трябва едно удостоверение от това, от общината. Нали, някакво удостоверение. И му дават едно удостоверение, в което пише, че той е разведен. Той като чака, бе, аз не съм разведен. Не, не е разведен. Ти докато пътуваш и там ние уредихме, ти си жена, ти уреди работа и се разведе. А за да се разведе той, може само да стане без неговото присъствие, ако той има психични отклонения. Но този човек има ли психично отклонение? Той е тирачия. Пътува и цяла Европа. Значи нагласили са го така, тя се е развела, отишла е в Добрич
и е станала пастир. И проповядва Евангелието и гърби. И тя не знае, че сина й се е оженил в Америка. Не я интересува. И тоя Белефия рекламира. Ама Господ допуска да получим информация в близка ръка. От съпругай. От съпругай. И затова някой миналия път ме попита, може ли ако е тука, тоя, аз забравих кой ме попита, искаш ли да излезеш при Белев на среща, има среща с различни хора. Поли. Поли, да, тъпи. Да, не искам. Аз си казах, не искам. Да. Знаете ли защо? Защото Благовест Белев няма да пусне това, което аз ще кажа. Той ще иска аз да кажа нещо, некои да величая там братите пастири или тие или други. Ще пусне ли вие ми кажете това нещо? Аз ще му кажа, че имах сън. Сънувах на там пазара Кирко, огромен кораб. Гръбаден кораб. Отивам и влизам в този кораб. И се оказа, че това е една огромна зала с, нали, като тази арена или като ЕДК-то има вон. И на вона, над вона, с толкови букви е написано Слава на БКП. Аз вземах една стълба. Това е сън, сърмам сън. И свалих тия слава на БКП. Но като свалях тия вече, свалих ги и се обръщам, гледам, че на вратата стоят двама мъже. И си казах, тия двама мъже сигурно са отрядници. Сега ще ме уловят тук и ще ме пратят милицията и ще ме скъсат от бой. Обаче тия двама мъже викат ела тук. И аз, понеже са ме хванали, че все едно върша престъпление, отивам при те. Дадаха ми един на вид картон и казват, закачи този картон на тамвона. И аз закачих картона на тамвона и те казват, ела сега при нас. Това като на филм го гледа на сън и съм ми се запечатил в главата. Отивам при те. Сега гледай какво става там на тамо. Една ръка така до тук, бела риза, почна да пише върху картона. Всички християнски вероисповедания и деноминации в България са отпаднали от силата на Божия дух, защото ръководствата им са извършили предателства. Да. Брат Белев, ще го пусне ли това? Не. Ще го пусне ли? Не. А няма да го пусне. Той ще го пусне, ако, нали, Исус се усмихва и казва, всички заедно, нали, заедно с това предаване, заедно с другото се е в небето при Бога. Ама това има полза да се каже, защото тия ръководства, ако не се събудят, не знаят къде отиват и че не хвалбите ще им помогнат, а изобличенията ще им помогнат. Да се свестят, да се опомнят. Кой е този Благовест? Той е на телевизията. Телевизията. А пък да не кажем, да не говорим, нали, не е редно да говорим, но Димчо ще ви каже на една пастирска жена какви чудеси. И каза за тях там какво правят. А па един от тия в пастирите му поискал, може ли да ми дадеш, вика, телефона на жена ти, вика. Вика, как ще дам телефона на жена ти? За кого ти е телефона на жена ти? Верно ли? Точно така. Е, какъв е това пастир? Харесал жена му, иска телефона от него, телефона на жена му. Може ли да ми дадеш телефона? А друг па един брат казал на жена му. Е, и той е хубавец, нали такъв. Ти заслужаваш нещо по-хубаво. Брат ли е това? Ти заслужаваш.
Той е глупав ли, той е човек, че тя ще каже на мъжа си. Има ли акъл той? Той е брат. И той ще каже на мъжа си вен. Ти заслужаваш нещо по-хубаво. Айде да не ги говорим и ти, защото се отклонявам. Казвай, Панчо. За Красимира. Аз и свидетелствах миналия път, че бях вързан от различни такива пороци и не можех да се освобода. Какво ли направих? Обаче като извика Господи, не мога сам, помогни ми, така и не разбрах как се освободих. И вече ги нямам. Ето това е. И тя да извика, Боже, не мога сама, помогни ми. Да поиска, преди да извика, трябва да искрено. Да, да. Искрено да поиска. Искрено, искрено. От сърце. Дерджине, чуваш ли? От сърце извикай. От сърце. Не мога, Господи. Той ще освободи. Тази... И още нещо искам да благодаря, че от сутринта Бог ми дава такава радост и такава сила и такава енергия усещам в себе си, която все едно че лета, не знам. Все още са ми живи спомените много силни от Израел и си припомням неща и места, където бяхме и тая благодат, която се разливаше навсякъде. И така. И заради това, но и заради други неща, но... Бог да ви благослови всички да отидете и да видите Витлеем, да видите Израел. И понеже говорим за Витлеем, 78-ма година, тук, в този салон, на Рождество Христово, имаше едно момиченце, 78-ма година, това са преди 40 и колко години, и 4 години, се помоли и каза, Господи, моля ти се, нека да изгрее Витлеемската звезда и над град София. Амин. Това момиче е дъщерята на Димитър Куличев. Ели, тя тогава преди 48 години. И на другия ден стана едно събитие в България. По Витушка хората гледаха една звезда точно над, над копитото там. Отгоре тая звезда денонощно свети там. И се появяват разни други отблясъци няколко дни до 29 до 30 декември. И аз съм застал на Витуша и съм ме гледал. И работническо дело излезне с статия, да ви я прочета, има я в интернет. Но тук има коментари по този въпрос. В края на 78-ма година столицата на тогавашната комунистическа България е хвърлена в смут от прелитането на странни летателни апарати с невиждана форма. Тоталитарната върхушка усмирява със твърде убедителна астрономическа версия в печата на зрящата паника сред населението на едномилионния град, но ревниво премълчава показанията на очевидците, разкриващи шокиращите детайли. Но аз не знам да е имало паника. Хората се радваха и виждаха тази звезда да стои тук над София. Денем и нощем стои над копитото. Обаче тия, това журналистите сега коментират тук. На 29 декември, вече няколко дни, повече от час, а тук коментират разни такива, над Плевен стои неидентифицирано кръгло тяло. Тоест тая звезда излезла и над Плевен. И там са се молили сигурно, братата и сестрите. Освен това, виждат го и от селата Бохот и Долни Дъбник. Ден по-късно, сякаш следвайки предначертаното направление, аномални,
аномални обекти осъмват над София. В ранната утре на 30 декември българският уфолог и тогавашен редактор на списание Отечество Димитър Делян видял в небето над Витоша необичайно ярка и удължена по хоризонталната звезда. На път за работа той усетил различна от предпразничната възбуда в препълнените автобуси. Цялата улица го видя, докато си обърнем главите и то беше на другия край. В редакцията озадачения Делян бил посрещнат с задъхана редакторка, която споделила, че предната нощ над копитото наблюдавали две луни с огромни размери. Фоторепортерите обяснили, че не успели да заснемат уфучалите ли ниско над покривите аномални обекти, профучалите. По същото време завалели френетични обаждания, че странно кръжащо тяло с намаляващи размери и форма на топка за тени все още се вижда от булевард Дондуков и от известното заведение Попското на площад Света Неделя, тогава Ленин. Хиляди очевидци започнали да се струпват в центъра на столицата, съзерцавайки отдалечаващото се от небето като ярка звезда НЛО. Така, какво става по-натам? Официозът работническо дело излиза на следващия ден с заглавие. Центъра на вниманието Венера. Материала се отбелязва, че София била смутена от небесна психоза и че хиляди хора са наблюдавали странното тяло с изменящ се блясък и цвят. Развенчаващото обяснение, премълчаващо високоскоростните маневри на аерофантомите, гласяло, че това е най-близката до нас планета Венера, която всеки можел да наблюдава с малък телескоп от центъра на града. Вечерта на 31 декември Димитър Делян посрещнал Нова година с семейството на своя добър приятел и поет Димо Поляров, работещ като редактор в анимацията към киноцентър. Развълнуваният Поляров споделил, че предния ден отвел децата си на тържество в киноцентър, за да си получат подаръците от служебната елха. Закъснели за празника, но тогава Поляров съзрал ясно на височина 500 метра над улицата да сноват с голяма скорост светло-сиви НЛО-та с дължина 5-6 метра и форма на лунички или самолети без крила. Най-странното било, че не издавали звук и внезапно, достигайки определената точка без завой, се връщали обратно. Уфологът Делян в е категоричен, че подобно нещо никоя земна техника не може да направи. По-късно Поляров нарисувал вретеновидни обекти, напомнящи тялото на реактивен самолет. Делян определя високоскоростните безкрили самолети като модули, а детайли заснетото на седми изображение
на 7 детали, заснетите 7 изображения, огромни сферично, огромно сферично тяло, чиято поява и отдалечаване наблюдавали хиляди софиянци и го наричали Корава майка. Малко след инцидента той посетил уважаваният астроном от Софийската обсерватория и го попитал директно: вижте, обещавам ви, че няма да пиша, но ми отговорете честно и с една дума. Какво все пак е това? Ученият отговорил натъртено: НЛО. НЛО. Аз не вярвам, че е НЛО. Аз вярвам, че се изпълни молитвата на Ели Количева. Цяла Витушка гледаше към копитето. И това тяло, тая звезда стоеше там над копитето. И имаше и други неща, които ги няма тук. Нали? Това го вземах от интернет. НЛО написах над копитото. Но тогава имаше и друга информация. Значи, докладвано е веднага в Централния комитет на партията. И другар Живков е наредил на Народното събрание да се поставят зенитна батарея за защита на Народното събрание и над президентството. Държавен съвет беше тук. Тогава беше Държавен съвет. Над Държавния съвет да се поставят такива и такива. И сега, аз го помня това като днес, защото беше много цяла Собя беше се разбранчала. А това дете се помоли, там беше момиченце, ученичка сигурно е била. Господи, нека да изгради над София Битлеемската звезда. И пътува във влака с генерал Димитров. Той беше тогава началник на поделението Доброславци. И му викам, а ние сме родини. Димитре, какво ще кажеш с историята на НЛО-то над копитото там? Абе, вика, според мене си е отде да знаем, може да са някакви извънземни. Е, добре, що не го свалихте да го видим и какво е? А той вика, абе, ти чуваш ли се какво говори, бе? Еми, ако са от някоя друга планета и го свалим и ни запердашат, после какво ще правим? Това са думи на генерал Димитров. Абе, викам, глупости, бе, това е една звезда, Бог е допуснал по случай Рождество Христово. Ма никакво е НЛО нема, бе. Вика, не дай да си толкова сигурен. Бог да го прости, сега той е видел, че не е НЛО. Като отишъл на оня свет, видел, че не е НЛО. И така, Ели Количева, не знам дали си спомни, на тя е тук в този салон. Господи, моля ти се, нека е не това. Та е Битлеемска звезда, да изгрее над София. Тя сигурно друг смисъл искала да се помоли, обаче София се разбърмча. Денем и нощем над копитото една голема звезда. И работническа дело, вика, това е Венера. Е Венера там ли си сиди там? Да. Там над копитото отгоре. Така че ето, Господ дава знамения, дава чудеса, дава знамения, че ще има нещо, че Господ се погрижи за София, че ще има промяна в София. Това е 78 година на Рождество Христово. И от Рождество Христово до 31 януари тая звезда стои горе там, над копитото. Между другото, нашият екскурзовод ни каза, че Битлеемската звезда е 14 лъчева. Даже имаше и бяха направили и се продаваха в магазин. 14 лъчева, Витлеем. Не е 5 лъчка, да не се заблуждавате. Може ли да ми дадеш да я снимам тази статия, ще я върна в стол. Може да го штракнеш на интернет, да четеш и други такива. Така че Господ дава белези, дава знаци за нас християните да ни насърчава, а пък
хората ги е страх, нали? Другар Живко и той Миличкия, служил там на Държавния съвет да има, нали, зенитна артилерия за всеки случай, нали? Ако нещо се случи. Добре, ако някой има сега желание да свидетелства, нещо да каже за Бога, няма да четеме. Да, кажи. Един сън. Да. Който вчера вечер в един малък апартамент се намирам, един по-дълъг и един по-къс коридор. Аз съм в коридора, в малката стая, сестра, дали е сестра Розалия, сестра с дете, което е по-малко, безпомощни, в смисъл така не могат да се противопоставят, а идва някакъв нашественик на среща, така вече към тяхната стая да отиде. Аз се опитвам да се противопоставя, обаче той е много силен, такъв тъмен някакси. А между мен и него има много тънка преграда, като тепел, найлон, някакво такова. Да, като... Лесно преодолим материал, обаче... Или перде някакво, перде. По-твърдо. А може да се... По-твърдо, но прозрачно, вижда се. И аз се опитвам да го изтласкам така, но усещам, че е много силен. И в този момент просто се обърнах към Господ. И... В името на Господ Исус Христос напусни. И просто той наистина се подчини за много кратко време и се разтвори всичко. Но това е някакво, може би, предупреждение, не знам какво означава. Но ти предполагаш, че това е за сестра Розалия и така. Няма представа точно и името и кои са хората или е някоя друга сестра. Може да има и други такива. Но ще се молиме за сестра Розалия, за Криси, защото виждаме, че това е явно, че това е демон. Това не е психиатри. Сега тя си внушава. Не си внушава. Това е, тя се измъчва. Това е мъчи, това е нечестиве. И така и аз сънувах сън, че сме в някаква, понеже тук пише за това писателя, че е завел децата да си вземат подаръците от елхата. Сънувах, че влизам в някаква църква, нещо като че ли като 50-та църква на Бачо Киро, но не съм много сигурно, но като че ли е там и са заградени. Едни хора са е така толкова група хора са се събрали и човек до човек те са оградени с мъже, които са в черни дрехи. Обаче аз ги така бутнах да разгледам какво става и виждам, че и така ми се дава, нали, че те говорят, един говори другия, но едни и други се величаят, нали, казват, брат Иван е такъв, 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 брат Петър еди какъв си, та е голема работа, едни и други се величаят. И ми се казва, едни и други се величаят и едни и други си разменят подаръци, а тия ги пазят от страни. И чувам глас, ама много народ събран, иска да влезне там, но не може да влезне, и чувам глас, който казва, по църквите има внедрени хора, които рушат вярата на християните. По църквите има внедрени хора, които... От държавна сигурност. Да. Внедрени хора от държавна сигурност. По пътя му го разказвах и сега. В църквите има внедрени хора от държавна сигурност, които рушат вярата на хората. И сега,
как я руша тая вяра. Значи, като чух тая дума, аз виждам някои хора, вярващи, близки мои даже, които са в църквата и почнаха да се смеят, да пляскат, да играят. Така ли се стои пред Божието присъствие? Какво пише над амвона в синагогата? Помни пред кого стоиш. Значи това страхопочитание, това благоговение пред Бога се заменя с театрална, сатирична, естрадна и други такива наличи постановки. И други постановки, с които хората какво намират? Развлечения. Намират в църквата развлечения. И затова аз изпомням какво беше, нали, преди 50 години в църквата. На Бачо Киро, тук, където и да отидем. Хората се молят. Сега спомням си брат Цецо, Бог да го прости, Цецо Трялов, като започнеше да се моли, на Бачо Киро църквата се наелектризираше. И то се, не се наелектризира нещо изкуствено, но ти усещаш помазание и сила и хората почват да викат Алилуя! Алилуя! Обаче, другарите пастири там го извикаха и му казват, нема да се молиш, много шумиш, а църквата много шуми. И викат, тук в църквата ние искаме да има тишина. И брат Цецо казва, знаете ли къде има най-голяма тишина? И те, къде? В гробищата. Тишина има в гробищата. Ако ние сме живи християни, няма какво да пазиме тишина. Ние ще пазиме тишина, нали, когато един говори. Но когато се молиме, това, че хората викат Алилуя, какво значи това? Аз съм го усещал това. И маса хора говореха за него. Не виждаш, че той не е добре, вика това приятел. А какво не е добре, бе? Човека се моли и слиза помазание в църквата. Слиза помазание. Как стоехме в църквата? На Емил Марко, брат Павел Игнатов. Там си събувахме отвънка, имаше коридорче и се събувах и се и носи търлаци. Не влизахме по обувки и на колене. Като отидем в църквата, всеки застава на колене, няма приказки и почваме да се молиме. Тихичко, спокойно. И напада помазание, напада благодат. Идват откровения, идват видения. Аз имах 4 видения там. Той вена, ато скочиха, шехи да ми бият. Има ли някои видения? Тук викам, имам. Виждам, викам, брат Павел Игнатов, бос, седнал на едно малко столче пред амвона, те като скочаха. Чуваш ли за какво говориш, брат? Павел е главен старейшина на Божия църква. Чакай ви. Той е казал. Тихо, мълквайте. Те мълкнах. Друго, виждам, че стената над брат, над вратата, над амвона, над брат Павел, 2 на 2 е намазана с черна боя. Това не може да бъде. Той вика, може, може, може да бъде. Ще ви кажа какво означава тази черна боя. Миналата неделя, вика, тук дойдеха двама млади. Искат аз да ги венчая. А те и двамата, вика, са разведени. И тук беше брат Велко, вика, от Югославия. И аз няма как да ги върна. Вика, брат Велко от Югославия, той не знае. И брат Велко излезна напред, той беше на количка, някой от вас може да го помнят, и започва да ги венчава. И както ги венчава и ги разпитва нещо, изведнъж се обръща, вика към мене. Брат Павле, ти защо ме караш да благославям греха?
И вика, ние застанахме като опитахме. Това са двата, два на два черния. А това вика, че аз съм на малкото столче, това означава, че много скоро време Авона ще слезе от Авона. И може би на другия, на другата неделя, дойдаха от Държавна сигурност, дойдаха полицаите, сестра ми си изперчи тързам. Млако ема! Вика, не сте прави. Какво правите? Какво толкова? Какво престъпление правим, че сме събрали да се молим? Ти малквай! Заключиха вратата, забраниха им там да си събираме и не се събирахме известно време. Но доколкото научих, не знам дали знаеш, тези малите вратата с истоиска тинара там, нали, запечатена с печатите, от другата стена те избили от нова врата и направиха нова врата и си влизат и пак продължават събрани. Идват полицаите, гледат там, не е разпечатена, стои си печата. Но продължават. Така че искам да ви кажа с какво благоговение се стоеше при църквата, с какво страхопочитание. Това страхопочитание се измени в какво? В скачане, в пляскане, в викане, в уха. Аз не мога да го добра да ме чуя, да ми се сърди Кокончев там от Варна, бехме с Димчо. Може ли това в църквата? Викат, крещат и един вика е това в църквата. Какво е това? И там беха дошли хора за първ път. Откъде беха? От Каварна ли? До Степан? От Балчек. Беха дошли от Балчек едно семейство. И аз ги поканих, викам, аз ще бъда там, там ще се видим. И те викат, брат Петър, къде си ми довел, бе? Ма това църква ли е? Ма това църква ли е? Какво крещат и викат ти? Да не се заблуждаваме. А в тази книга Отклонението, аз съм, не съм писал това пример, но съм писал, че това не е проява на духа. Това е проява на плътта. Плътта иска да се пляска, иска да се изявява, иска да танцува, иска да проява, съблазнява на други духове. Или на друг дух. Така. Сега имате право на откровения, на свидетелства, а през това време Марито може да почне веселата част. Нали? Аз ви казах за това, за по църквите има внедрени хора от Държавна сигурност, които рушат вярата на християни. Сега, ето е брат, има някакво откровение също, да го чуем. Значи, за него съм дума сърце. А малко по-силно, че аз не чувам, или ела по-близо тук, ако искаш, моля ти се и се обърни към хората. Чуват другите, да. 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 Добре. Значи съня го сънувам след молитва, може би до към 3:30 на вечерта някъде. Аз усещаха, че където ходя в църква, има някакъв проблем. Обаче не го виждам какъв проблем и се моля Бог да ми открие проблема и ми дава този сън. Сънувам, че си търся работа и отивам в някаква огромна фабрика. И там хората обработваха риба и месо, като ги нарязват, обезкостяват и изхвърлят. Кръвта ми се стичаше по шахтите в фабриката. И носих се така библията под ръка и отворих и почнах да чета. И всъщност ми се даде разбиране, че това беше образ на днешната църква. Всичките хора, които бяха поставени там на работните места, бяха в тази система на тази огромна църква, а рибата и месата бяха хората, които постъпваха в тея, разкостен, нарязан и изхвърлен. И дойде време да се видя с шефа на фабриката, нали, като се надявах да си договоря по-добри условия на работа. И влизам в една стая, срещу мен седеше пастора Трумен Борджев, нали, на зъбчето, аз по принцип там си ходя още от близо година и нещо. И той, аз знаехме обаче в съня, че не става въпрос за тази позиция, нали, да договорим, а за това какво това ще го питам. И попитах го защо има това разделение в църквата още от ранните години на християнството на тези всичките деноминации и защо те спрямо една друга не са съгласни. И в този момент чух изпълнен със зова глас, насочен към мене. Не питай много, а не остави да продължим с заблудата.
След което образът, както стоеш пастора срещу мене, изцяло се промени образът, такъв като черен мъж, излъчваш супер негативизъм, нали? И директно скочи от стола и към гърлото искаше да му се оправя. Но преди да му докосне, нали, както и ти казваш, на някаква преграда е така, имаше като, не знам, си едно плексиглас, така, да, нали, като такава, нали, прозрачна преграда. Същи ти. Да, и не успя да му удари. И в този момент се чува глас в стаята. Няма да го докосваш, защото е подпечатан с моята кръв. След което, нали, и този, не знам, дявол река, велика, веднага се седна на стола. И аз му зададах същия въпрос на него относно разделението на църквата. Той ми каза само това. Няма да ти позволя да заблудиш хората във фабриката, след което се изпари просто и пред мен е голям надпис «Светеш Откровение». Какво е надписа? Откровение. Откровение. Да, това беше Саня. Трябва да говорим и тия работи. За техна полза е. Пастира в Подолинската църква е започнал проповедта на Рождество. Двама млади били влюбени. И това са Мария и Йосиф. Какви млади влюбени? Абе, защо лъжете хората? Това е умишлено се говори. Йосиф е старец. Той е прибрал, като, за да не я убият. И няма защо. Ама, ви сега, всеки си отговаря. Всеки си отговаря. Това са хора внедрени в... От държавна сигурност, това, което аз чувам, да рушат вярата на християни. Да рушат вярата. И да проповядват ереси. Толкова ясно го пише в Библията. Нали, знаеме, Матея 27, 50 и кой беше стих. И там при гроба беше Мария, майката на Яков и Йосия, Мария Магдалина, майката на Исус. Мария, майката на Яков и Йосия. Как ще лъжите вие народа, че Яков и Йосия ги е родила тая Мария? Има Слово Божие. Това Слово ще ви удари в съдния ден. Ще ви удари, ще ви забие в земята всички тия, които лъжите, че Дева Мария е родила Яков и Йосия. А и Юда. Пак Юда казва, аз съм брат на Яков. Той пък е брат на Яков. И не само тия неща, и други неща, и се спорят сега, и сега ми казаха пък, че не, тия, ние трябва директно да ги говорим тия неща. Иван Вълков е казал онзи ден, на Велик ден, психиатричните болници са пълни с хора, които са кръстени със Святия Дух и говорят на нови езици. Вие вярвате ли го това? Аз познавам поне 200-300 души, които са говорят езици и са кръстени и ни един не е в психиатрията. Верно е. Две момичета отишли в болницата и започнах да се молят от 50-та църква и започнах да се молят на някакъв болен и почнах да се молят на език. И тия ги панат докторите и ги вържат и ги закарат психиатрията. Там родителите им едва са ги измъкнали. Не дейте прави демонстрации. Нали, знаете как трябва да се използват дарбите, пише апостол Павел. Ако нема тълкователи, да не се говори в църквата на езици. Ако някой иска да говори, да говори на себе си, тихичко да си говори, колкото иска, но да не издига глас. Ако има тълковател, двама, а и много, трима, и то един след друг, да не става бъркотия в църква, но да се късат, сега една сестра там, нали, публично заявява там, тя става вече там някаква активистка в на Иван Вълков в църквата и се е отказала, отрекла се от дарбата говорене на чужди езици. И аз я сънувам тази жена, и аз я сънувам, че тя държи Библията. Къса една страница от Библията и я заравя в земята. Къса още една и я заравя в земята. Вие си... Да. Направете тълкованието. И майка ми пита, какво означава? Вика ми, това означава. Къса една
откъса 12 глава от първото Коринтяните, земята 14 глава от Коринтяните, 12 глава от Римляните, 8 глава от Деяния на апостолите, 10 глава от Деяния на апостолите, 19 глава от Деяния на апостолите и ги зарава в земята. Не може, не може да се къса и да се проповядва. Това, че той го няма, това, че той го няма, защо се закоравява да воюва срещу тия езици? Защо? Защо лъже? Сега, че психиатрите били пълни с хора, които говорят на чужди езици. Това е лъжа. Аз не знам такъв, който да говори на чужди езики, да се е побъркал и да отиша в психиатър. Може да има такъв, ама може да той да не е тоя, тая дарба да не е от Бога, да е някакъв фалшификатор. Някой, който, нали, знаете, аз съм ви казал за моя колега Асенчо, който почава се подира, тия са полудели. И го фана нещо за гърлото и си замина Асенчо. Похули това, що не разбира и си замина. Ама той не е бил християнин и не е говорил. Добре, ако има някой да свидетелства нещо, Аз искам да благодаря на Бога за баща ми Неделин, който Господ го възстанови. Благодаря ти за твоите лични застъпнически молитви и за молитвите на църквата. Слава на Бога! Слава на Бога за Неделин! Бог да го благослови. Дойде там на църква, на Точна гара, молихме се. Нали, ето човека има проблеми, ама ние тия хора трябва да се грижиме за тях. Криси, да я обичаме, да ѝ помагаме на Криси. Това, когато крещи, това не е Криси. Това е друг враг. Враг. И ние да се молим по-усърдно, ако може някой да се моли, да пости някой от вас. Господи, каква е причина? Каква е пазата на това тяло, което измъчва това момиче? За да бъде освободен. Има едно момиче там сяда, Любомила. Да. Тя има проблем. Да се молим и за пълно освобождение на Любомила. Да бъде, нали, Люби? Да. Нали се молим и за те? Да се молим и за нея. Това момиче завърши финанси, висше образование. Но нещо стана. Нещо стана. Ходеше на доктор Лонг. Нали на доктор Лонг ходеше? Да. Няма значение. Няма значение. За тия хора трябва да се молим. Бог да ги докосне, Бог да ги благослови. Бог да ги помилва. Но това вие видяхте. А, Панчо, да те насърча за видението. Кога понеделник дойде един баща с сина си, 15 годишен сина, и ме извикаха да слезна долу, аз се знах долу. Той казва, запознахме се, той се казва Андрей и казва на сина си, поздрави, вика човек, и той така прави. И си, ама е така ръката, така с нека си беше. Подаде ми ръка, може да седем в колата да поговорим, вика може. Вика, сина ми е на 15 години, изведнъж стана нещо с моето момче. Нещо става. Чува гласове, чува разни заплахи. И аз започнах да го разпитам. Ходили сте на врачка, на ясновидка, на екстрасенс? Не, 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 не. А кръстено ли момчето? Кръстено е. Вярвате ли в Бога? Вярваме. А четаха му Василиеви и Киприянови молитви, но няма никакъв, няма промяна. И от дума на дума стигнахме, викам какво учи, с какво се занимава, учи в едно училище, вика в квартал Изгрев, където децата разучават паневритмия, нали, някакви упражнения. Ама само по навритмия, нали, нещо друго изучават.
Ами сутрин, вика, гледат слънцето, изгрева на слънцето, някои други работи, викам, оттам е дошъл проблем. Това момче трябва да му намериш друго училище. Значи да се учи вероучение не може, а панавритми да се учат може. Значи може. И му казах, викам, това лъжливо учение на Петър Дънов, това са окултисти, може ти учители да са окултисти. И питах момчето, ти да си участва в спиритични сеанси, не, не. Да сте викали духове, не, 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 не. И му казвам на бащата, ами да направим едно отричане по мирния договор, нали? И след това ще се молим за Андрей, той и сина му се казва Андрей. И това, което ние правим, Господи Исусе Христе, съжалявам за всичко, което съгреших, така, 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 но ние седим на задната седалка, а баща му е на предната седалка. И усетих по едно време, че и той почна да повтара, и момчето. И като свършихме отричането, момчето каза, освободен съм. Само това каза, освободен съм. Викам, слава на Бога. Излизаме навънка, слезнахме от колата и гледам друго момче. Съвсем нормално, усмихнато, подаде ми ръка. Съвсем нормален младеж. И сега баща му каза, ще дойда на вашите църкви, дойде във вторник. И седна на Патрихов на стола там. Нали, той седна там ти. И когато се молихме за Андрей, Панчо казва, че вижда един самолет, който излита. Така ли беше, Панчо? Да. Един самолет излита и пое път на некъде. И той казва, вярно е, утре заминаваме за Германия с сина ми. Утре пътуваме. Утре самолета замина и те заминаха. По интернет той е намерил някаква клиника в изглежда, че той човек знае немски, за да може да кореспондира с тия лекари. И лекарите го питали какви лекарства получава, взимаш. И той им казал това, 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 това. Той казали му, спирай ги веднага. Това са наркотици. Когато се разболя Калина, жената на Иван Волков, тя беше момиче още, имаше припадъци. И тогава аз и казах, взимаш ли лекарства? Взимам. Ти знаеш, че тия лекарства са наркотици. Тя вика, знам. Знам. Кръстена ли си? Не съм. Трябва да се кръстиш. И тогава се молим и за теб. Добре. И се оговорихме един ден да се кръсти от Света София. Обаче аз, нали, закъснявам, винаги закъснявам и този път закъснех. Те отишли по-рано, не имало хора и я кръстили. И таман, нали, вече свършва ритуала, аз отивам и я кръщава там един свещеник от Света София и аз сънувам сън, че нея напада някакъв човек, но този човек е дух, отгоре идва и я напада. И като я нападне, на нея и става лошо и тя припада. Обаче, този път я сънувам, че тя е влезнала в купола, тето ги кръщава. И сега протестанти свят, нали, това кръщение не е важно, това кръщение в купола трябва пълно потопяване. Обаче, сънувам, че както я кръщава свещеника в купола, тя в купола, се появява един на личност и се опитва да я удари. Вместо да я удари, минава през купола и се забива и отива в земята. И чувам думата Захари. И казвам, Таня, и тя казва,
моя пра дядо се е казвал Захари. Какво означава? Викам, това не е прадядо ти, но прадядо ти се е занимавал с окултизъм. И сега ние като говорим, че има наследствена обремененост, и че ние трябва да кажем, обичам, почитам моите родители и прародители до трети и четвърта рода, дядовци и баби, но се отричам от греховете, хората ми се смеят. Това е Стария завет. Какъв Стар завет бе? Ето го резултата. И казвам, направи това отричане, отричай се, не бой се, нещата се оправят, оправиха се, тя се ожени за Иван Волков. Но това го знае само тя и аз. А сега го знаете и вие. И то ще стигне и до Иван Волков. И аз мисля, че не трябва да ги крием и ти работи, а трябва да се говорят. Народа да знае, да се пази, да се отрича от наследствена обремененост. Да се отрича, за да може нещата да се оправят. Сега, втори път, кръщавана ли е, Криси? Да. Два пъти? Не, само един път. Само един път, добре. Малко защото второто кръщане също е. Абе, какво стана там, бе? Марето къде е и чезнах? Така, има ли някой? Така, те си кази. Аз, да, искам да кажа две неща. Първо, не знам откъде да почна. Не ли екстрасенската дружба, знаете по телевизията, където я? Е, било е едно време. Е, било е това едно време? Давна беше. Знам, че е давна. Честно, мисля, че знаете. Не, какво е, че знаете? Е, аз не я знам, ама той я знае, защото знаеш в дружба. Аз не знае. Да. Да. Така? И отивам в Кауфланд аз. Но преди съм се молила за тях, Бог да ме срещне с тях, защото те бяха в дружба, нали? Аз там съм много ходила при нея. И отивам у нея вечер там и се гледам някой да Бог така да ме употреби. Обаче всеки си бърза напред-назад, гледат си нещата, но Бог когато върши нещата, той си ги върши. И това момиче, едно момиче до мене, не пита там някои неща и вика, аз съм от Трудовец, много ма красиво момиче. Аз вика съм от Трудовец, викам аз съм от Литаково. Викам ние сме съседи. Вие сте кумши, земляци. Да, и тя ми вика, а ти, вие имате ли някаква представа, чули ли сте за екстрасенси? Ами викам да, чувала съм. Да. Ами защото вика моята майка, в Трудовец си са купили къща, там и там си живеят. Моята майка, вика, беше такъва, живеене в Трудовец и вика, тя много помагаше и много и си направи, вика, там какво си направила офис, какво си направила. Обаче тя, вика, умря. Викам, аз съм ходил, бе. Аз ходила ли си? Викам, да, ходила съм. Ами какви ти са впечатленията? Викам, впечатлението, нещата станаха по-зле. И така се благодаря на Бога, че се заговорихме, тя ме слушаше и да, когато й обясних, дадах и книжки, когато й обясних, че тези грехове, ама вика, то тя на много хора мама помагаше. Вика, ами мама помагаше. Те много хора закъсват. Да, обаче викам, нещата след това са много сериозни и така й обясних, така да не сказвам подробности и тя каза, тя ме слушаше много внимателно. Викам, тези грехове отиват първо поколението и върху вас и трябва да се покаяте и да се отречете от тези. Обичате ме мама и тата, и баба и дядо, но трябва да се отречете от тези неща, защото, викам, вие си мислите, че това е добро и че много хора помагаше. Викам, помагаше, обаче Лукавия може по някой случай да хване, за да, нали, по този начин да направи, че да... Аз съм, викам, много ходила по такива неща. И сега накрая ми слуша. А, така, да се видиме. Много ми да ги... Чака да се пробваме. Готови с когато прецени. Когато кажеш, когато ти говори, говори с хората. А как се стане? Ще ги поднесеме на хората. Ще ги раздете по хората, да. Добре. И така, благодаря на Бога, че тя ми каза, много ви благодаря. Ще го направя това, обещавам, ще го направя това отричане от... Българския народ загива от липса на знание. Да, да. Слава на Бога, ти си казал. Слава на Бога. Бог да...
Намира начин. Нещо искам. Само да кажа много се измъчва, че хода при Румен Борджев. Аз измъчва се, че хода при Румен Борджев. Да. В петъка, за да съм всеки ден на църква. И те се измъчват, обаче знаят, че нали, къде се казва, че ставаме по участници. И да края това нещо много ме измъчва. И аз казах така. Господи, откри ми някак си да стане да съм сигурна, че не трябва да ходим там. И вечерта съм да съм. И то ми съм, че съм отишла при Румен Борджев и съм застанала в редиците там. А всички редици, които стоят така, изправени хора, но самите хора, аз съм застанала на такова място, че моя ред е празен. Моя ред е празен. И там и Теменушка, защото и тя ходи. Теменушка на този. И аз сега почна да се чудя, защо всички стоят над мене. Аз съм крекнала долу, ниско и моя ред. Защо няма никой? Защо няма никой там? И си тръгваме с Теменушка. Много трудно решава. И аз съм, тя отива Теменушка в някакви хръсталаци да бере някакви си. И аз викам, аз си тръгвам, няма да те чакам на Теменушка. Обаче като си тръгвам, тя не стигна. И аз си казвам, леле, аз викам, си забравих, викам, черното сако в църквата при Румен Борджев. И благодаря на Бога, вярвам, че това беше отговор на моята молитва. Затова, защото се измъчват, нали, дали да ходят там, като се проповядва. Говоря лично за себе си. Ама ви сега, като ходите, вие ставате съучастник. Когато един проповедник проповядва за братята и сестрите на Исус, че ги е родил от Дева Мария и вие ходите, да, вие го слушате, вие му ставате съучастник. Абсолютно. Трябва да му кажеш и да си излезеш. Свети Кирил Иерусалимски казва, дори и патриарх да е, ако изопачава писанието и ти мълчиш и го слушаш, ставаш негов съучастник. Казваш му и си заминаваш. Дева, ето сега, аз ходех на Бачо Киро, Тадеос говори, хубаво, Вирче, вика, това е мой ученик. Аз съм го обучил много добре. Мария Магдалина е проститутка. Тя не знам каква. Ясна врата, чакаме, кой ти каза, че е проститутка? Къде пише? А нали там Исус е изгонил 7 бяса? Колкото е изгонил? Колкото е изгонил? Колкото е изгонил? Къде пише? Това е лъжа. Това е клевета. Друго нещо, не знам. В България вика не е пострадал никой да е християнин. Абе, какво говориш бе? Ей, човече, какво говориш бе? Ами, тия хора, които са загинали за Батак, Раднево, целите села са избити, не са се отказали от Господ Исус Христос. А вие какво? Какво говориш? Ама вика и ние арменците много сме пострадали. Ама вие сте пострадали и ние ви се чувстваме, избити са много арменци, дошли са тук в България. Ама не можеш да говориш тия работи от дълбона. България нито един християн не е пострадал. И тия думи ги каза на времето Ангел Дино. Нали Бог да го прости, че го спомена. И на вратата аз го питам. Абе, брат Дино, какво говориш бе? Абе, ти знаеш ли, че Раднево е избито деца, жени, всичко до крак. Батак, не знаеш ли за Батак? Не знаеш ли за Георги Софийски, за Свети Николай Софийски? Опекли са ги накладате, не са се отказали. Брат Пешо, те са умрели от инат. Има човека поръчка. Те века са умрели от инат. Е, какво да говоря повече с такива хора? От инат ли са умрели светиите? Мъченици. И не са се отказали от вярата. Но, да не се чуди, вече става така, отварям на посоки. Тук искам да им прочета нещо и пак ще си ядете и ще си говорим. А това да знаеш, че в последните дни ще настанат усилни времена. Те настават вече тия усилни времена. Защото човеците ще бъдат себелюбиви, сребролюбиви, надменни, горделиви, хулители, непокорни на родители, неблагодарни, нечестиви, без семейно обич,
непримирими, клеветници, невъздържани, свирепи, неприятели на доброто, предатели, бойни, надути, повече сластолюбиви, а не боголюбиви. Имащи вид на благочестие, но отречени от силата му, също от такива се отстранявай. Като види, че хората са такива, не се опитвай да ги поправиш, няма да успееш. Отстранявай се. Отстранявай се и такива ще бъдат хора, горделиви, надменни, хулители. Това е, това ще бъде в последно време. И в този сън, между другото, благодаря, между другото, нали, аз ви казах, че чух този глас, казва, по църквите има хора дедрени от Държавна сигурност, които рушат вярата на християните. Затова, когато хората ви говорят нещо, че това не е така, че не трябва да вярваш, че и ти руши вярата, отстранявай се от него. Отстранявай се и бягай от него. Но, също така, видях, нали, казах ви, познати, дори мои родини, които пляскат, скачат в църквата, пляскат, скачат, смеят се, хикотат се. А един ден ние си събирахме при сестра Мара Димова, домашна група, и идваха младежи невярващи, които уж вярващи, с цел да повярват. И имаше хора, които все ще каже някой вид, нека вид, и ние се заливаме от смях. И тогава аз сънувах сън. Прекратявай смехориите. Прекратявай смехориите, защото чрез тях между вас се промъква лукавия. Между вас се промъква. Говорим и за святи неща, говорим и за Библията, говорим и за думите на Исус. Ха-ха-ха! Как, какво е това? Какво е това? Така, Бог да благослови храната и питието. Благодариме ти. Исках да предложа да се помолим. Да се помолим, да. Ама още не са раздали на всичките. Ама нищо. Господи, освети тая храна, която сестрите са приготвили. Благослови ръцете им. Благослови домовете им. Благослови ги, Господи. А тая храна, която ни предлагат, я благослови, освети, очисти от ГМО, от наркотици, от радиация и от всякакви други, и от всякакви други отрови. Между другото, подсещаме Святия Дух. С нощи, като си легнах, видах тоя знак, опасност от радиация. Това не е жълтия знак, е тая един тръгълник. Ясно пред мен. Нещо или има да стане, или трябва да се молим, Господи, да не стане. Опасност от радиация. Брат Петре, може ли да кажеш едно от свидетелство за слава на Бога? О, разбира се, ти трябва да дали. Казвай. За наша роднина на моя дядо братовчет, който е бил в гарата в Пазарджик, Ованес Сабаджан се е казвал. И пристига депеша от султана, че цялото население на Пазарджик трябва да бъде изклано. Да. И той, благодаря на Бога, се сеща, познава на много добре Морза и успява и променя така съобщението, че да се запази на население да не се, на Пазарджик. И целият Пазарджик остава живи. Той има там паметник на него. Слава на гарата и, на, и в града. Слава на Бога. Вместо да се избие, но не. Да не се избиват жителите на Пазарджик. Трябва да се помолим. Тук има една бележка. И за дрехите. Брати и сестри,
Молете се за Николай, който все още ходи с проходилка, следствие на чупане на тазобедрената става. Сестра в Господа Виржиния. Тук ли е Виржиния? Не, не, помоли ме аз да дам. А, ти я да. Николай си е чупил тазобедрена става. Ние се молихме за него. Миналата година се молихме, беше много зле. То сега ходи с проходилка. Та, те са отвлечени, аз може да. Също така ще се помолиме, дойдоха, донесеха ми писъка от сестра ми, има няколко души за брат Стефан, за сина му Йоан и за дъщеря му Стефани и за съпругата му, които са в Германия. Имат проблеми и с сина, нещо става с тоя. Много се притеснява, много често се обажда на брат Димчо, нали, моят телефон е затворен. За Виолета, за пропусната. За Виолета. Ще се помолим и също за Виолета. И тук има още няколко записани. За Виолета, още една Виолета на брат Иван. За Петя, ние се молихме за Петя. За Костя, това е брата на сестра София. Нейната майка е русиня, баща й беше академик. Той беше много по-възрастен от жена си, но аз ще ви разкажа за един друг академик. Една лекарка се обади и каза: брат Петре, може ли да посетите един човек, който е тежко болен и може би му остават броени дни. Се покая, помирния договор да поговорите. И ние с Пичо, тим се дигнахме, отиваме на улица Раковска, некъде живее в един хубав блок. Влизаме там. Сина му е народен представител, а той е академик. И е болен. И говориме, вярваш ти, Бога вярвам. Искаш ли да направим отричане, помирник? Искам. Молим се. Направихме отричането и се помолихме. И аз го питам. Казвам, жена му много по-млада. И викам, може да излезете навън и искам да му задам няколко така по-специални въпроси. Няма нужда да излизам, аз знам, че той ми изневерявал. Кажи бе му прати, вика едно млада русиня, там едно хубаво момиче, нарочно, там му е помощничка там в академията и той ми изневряваше с нея, нема аз му прощавам. Помниш ли? Помня, но... И тя вика, нема нужда да излизам, ама и той да си признае. И помирният договор, минахме, молехме се. И той както лежи, а не може да мръдне. Лекарката каза, остават му няколко дни. Рак на гръбначния стълб. Рак на гръбначния стълб. И той като прехме молитвата, каза така малко, е така малко да се завърти. И викам, искаш да станеш ли? Ха, ще стане. Гръбначния му стълб е, вика, като на риба станал. Той няма гръбнак, къде не може да мръдне. И ти каза на жена му, млъквай. Жено, млъквай. Това го казваш ти, ама като каже Господ, мъжът ти ще стане. Няма да се. И ние си отидохме. И след 15 дни, защото лекарката каза, имам карта, вика, на морето и трябва веднага да замина. И след 15 дни се обажда лекар. Брат Петре, академика е станал и се разхожда. А тая вика, гръбначния стълб е като на риба, вика, той не може да мръдне. Но за другите работи, то не трябваше да ги казвам идея, ама то не, вие не знаете кой е то академик. Нали, че са му пратили това момиченце там, нали, да го изкушава, нали, за да може да го контролира и да... Какво е станало по-натам, не мога да ви кажа. Но сега, тази жена е тежко болна, майката на София, и нейният брат е тежко болен, но говорихме по този въпрос. Той взима наркотици, взима успокоителни там някакви,
Викам, трябва да се молим и да се освободи от наркотици, защото зад наркотика стои демон. Голяма част от наркоманите си мислят, че това от дима, а то е от бесовете. И затова е казал той, Боржев ли е казал, Петър Велев във всичко вижда демони и бесове, но така, това е истината. Това е истината. Духовният свят е преди... За всеки грах има демон. Какво направиха Адам и Ева? Какво направи? Сгрешиха. Ама защо сгрешиха? Ами защото ги подлъга лукавя. Подлъга ги лукавя. Има съвлазни. За всеки крах има демон. Така е. Пълно е с бесове и демони. Ако Господ ти отвори духовните очи, ще се паникьосаме от страх. Какво, какви пълчища са около нас и как изкушават. И свети Антоний казва, дошли много бесове и му се явили пред него. Ей, като сте толкова силни, защо сте толкова много? Нали сте силни, той един демон е достатъчно да ме победи. Защо сте дошли тук цяло по-чисто? Защото сте слаби. Защото Господ е по-силен от вас. И така ние ще се молим и за Николай, за пълно изцерение, ще се молим и за сестра Мария, за нейните крака. Ще се помоли и за моите крака, защото когато седа много време, аз се забравям. Седна зад компютъра и се забравям и ми отичат краката. И после трябва да мине време, за да се оправя. Но то си от времето и от годините, нали? Тимчо не е съгласен. Не, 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 от годините. Не, не, от годините. Все пак благодаря на Бога, че отдавна моите приятели искаха да ми видят в ковчег, те си заминаха, аз съм на 89-та година карам, 89 не съм и сънувал, че ще стигна до 89, защото работих в една кооперация. Първо в кооперацията. Работих няколко месеца и те ме питат, искат ли да ти дадем трудова книжка. Викам, за какво ми? Еми, да си учиташ трудовия стаж, като дойде време за пенсия. А, пенсия, аз няма да стигна до пенсия. Работих в Бухово. Да ти дадем трудова... Не, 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 не ми трябва. И сега, като дойде време за пенсия, тая кооперация не, аз знам колко съм работил в Бухово, колко съм работил, това е така. Нали, заминало, минало, заминало, така народа вика, като стане нещо лошо, минало, заминало, да не мислим и заминалото. Но годините си минават, не съм сънувал, че ще стигна до 89-та година, ще почна да карам 89. Но благодаря на Бога, ето ми тука на Вона, давам ми сили, подкрепяме, изобличаваме, насърчаваме, предупреждаваме. Тя не знам какво е този знак. Има нещо, някаква радиация или да става, или има някакъв радиационен фон някъде, някой път се получава без ние да знаем. Когато беше войната в Югославия, официално телевизиите съобщиха, че не е нарушен радиационния фон над България. Обаче по колите падаше един пепел от Сърбия. И моя началник вика, ела да ти покажа нещо. И каза така с ръката по торпедото, там пред колата по... Двигател. Неква кола, ръката. Ела с мене при там, които мерят радиацията. А аз съм работил в Бухово и знам къде има радиация. Когато вървиш с тия наушници в главата си и вървиш по там, забоя, изведнъж шува, жжжжж, трябва да спреш и да мериш. И да отмериш, то си има апаратура, която отчита какво качество. Има първо, второ, трето, второ, първо и екстра. Трябва да напиши екстра, кое е според качество. И пусто, пусто значи няма нищо. Обаче много геолози в България, аз знам такива геолози, които ги познавам, които са работили като мене, ГМБ се казва, ГМБ,
като са обикаляли по забоите в Родопите и където е било екстра, те са писали пусто. И питам защо? Да остане нещо и за България, бе. Иначе всичко се купа и за вина, за чужбина. Ако са ме хванали, вика да са ме ликвидирали. Но съм рискувал и съм, Господи, да остане нещо, тук ще излъжа, понеже говорим, нали, за лъжата, викам, едва ли има човек, който да не излъга и те, ами аз съм лъгал, викам. Лъгал съм, защото да остане нещо и за България. И пиша пусто, то е екстра. И така се усеща и когато отидахме с моя началник и той си сложи ръката там на апаратурата в наушница. Петре, има ли радиация? Имаше. Ама телевизия така, че няма. Еме, те ще отговарят. Те ще отговарят. И после казаха, че тук са хвърляли бомби с частична радиоактивност. Обеднен уран. Това е било, но е имало радиация. И Трън, Пезник, всички кроши са изсъхнали до една. Крошите не могат да търпат радиацията. Всички кроши, няма нито една кроша. Всичко изсъхнало. След тая война. И сега стават и грешки, нали? Знаете, че една ракета падна в Бояна. Княжево. А? Княжево. Не е Княжево, Бояна, Панчо. Не, а, не Бояна. Горна баня. Горна баня. Горна баня. Горна баня падна там. Покрива на едни хора там. Какво става? Ами отклонила се. Нали? Отклонила се малко. Да пази Господ. И затова да се молим, Господи, тия наши управници, благослови ги, да не се карат с съседите, да не се карат с турци, с гърци, с сърби, с румънци и да не се прави ние на големи бабаити и на големи герои. Защото не е Божията воля да враждуваме с съседите, а да си кажем и той комшо, здравей, да си жив и здрав, Бог да те благослови. Като си наливах коривото в понеделник, казвам там на момчето, което работи на... Честито Рождество Христово, честито... наистина, честито Рождество. Ма ти вярваш ли? Викам, вярвам в това, ти? О, и аз вярвам. Викам, Бог да те благослови. Не само мене, ма и всички хора да ги благослови. Ама и лошите ли? Той вика, и лошите, и добрите, и лоши, и кодоши, всички хора да ги благослови на Рождество Христово. Нали за това е дошъл? Мисълта ми беше една дума, честито Рождество и може да се разбере с човека, вярва ли не вярва. Няма значение, някой ти видя ли го? Отминаваш си го. Щом ти кажеш, ти не видя ли го, отминаваш си. Ама, но аз мога да му кажа, аз го видях. Но ще дойде време и ти да го видиш. Но не знам. Дано не е късно. Дано да не е късно и там където го видиш какво ще стане. Добре, ако има други нужди, пак да се помолим и за тия предмети. А, кажи, Владо. Моята нужда е Господ да ми помогне да си очиста дома от неугодни неща на Него. Да ти помогне? Да си очистя дома от неугодни на Него неща. Каквото има нещата за очистване, Бог да ви помогне. Моля ви се, чистете домовете си. Димчо ще ви каже, че Ради е станал полицай, майче, нали? Както и да е, един наш брат завърши някакво училище за полицай, стана полицай и отиваме и той казва, искам всичко тук да се очисти от моя дом. Всичко сме очистили и оставихме тук няколко книги, едната е живота на дякона Васил Левски. И аз отварям. И чета. Васил Левски е първият български комунист. И го питам. Ама ти го вярваш ли го това, че Васил Левски е първият български комунист?
Ама не бе, аз това не съм го прочел. Ама лъжат бе човече ми, какъв комунист бил Левски? Какво казва Левски? Наистина Левски говори и с турци, и с всички останали да живеем в мир. Той, нали, идеалист какъв беше, който казва, нали, иска да построи той чиста и свята република. Обаче, когато Жан Видеров дойдоха на власт и той каза, без цар, без господар ще направи България рай. И аз изпомням, един журналист пита един старец пред университета, дядо, имам един въпрос, кажи, може ли новите управници, които дойдоха на власт, да направят България рай? А той каза, рай не може да се направи от крадци и от разбойници, каквито са новите управници. Това беше отговора на делото. От крадци и разбойници рай не се прави. Не се прави с крадци и разбойници рай. Рай се прави с свети. Светиите могат да направят рай, не крадците. Ама и част от тия свети, и те са били грешници. Може ли един въпрос? Да. Панчо каза, каква литература да търсиме, която не е угодна на Бога. Тук се спомена за Яворов, спомена се за Пеньо Пенев. Да ги махаме ли тия книги? А махайте ми, те са самоубили. В тия, слушаме се. Една сестра се молиме дълго време за нея. Нейната майка иска да скача от 8-ми етаж. От време на време в нея идва такова подбуждение. Да рипат от етажата. И днеска, ама от дълго време се молим. И тук съм ги предрагал да се молим. И днеска стана дума нещо за тия. Аз на некои се обади се, некои аз му казвам, имаш ли тия книги, тия. И я питам и нея, имаш ли Тихия Дон? Да. Други книги на Шолохов? Да. Шолохов се е самоубил. В тия книги е духа на самоубийство. Всичко това да се изсвърли от думата. Имаш ли книги на Джек Лондон? Разбира се. А кой каза? Сестра. Да. Цяла поредица, нали? Изсвърляй. Джек Лондон. Пеньо Пенев. Изсвърляй. А кой беше? Петя Добарова. Петя Добарова. Петя Добарова, не аз знам Петя Добарова. Сега, Веселин Андреев. Веселин Андреев, нали, учи се в училищата. Той си самоубил. Маяковски. Защо ви го казвам? Защото преди години едно момиче, което посещаваше църквата на гарата Освобождение от 12-ти етаж в Младост 2. Ново поколение. Там. Ново поколение от 12-ти етаж се фърли самоби. И дойде един човек, аз вика съм цивилен, позвъня, вика, брат Петре, може да поговорим? Да, викам, заповядай. Кой сте, какъв сте, откъде сте? Аз съм от градско управление на МВР. Имам да поговоря с теб няколко въпроси. Некои младежи се самоубиват. Сигурно знаеш вече за това момиче, се хвърли от 12-ти етаж. След известно време се хвърли от 8-ми етаж, друго момиче пак отново поколение. Абе, вие, вика там, вие ли ги учите, вика, да се самоубиват? Викаме, как ще ги учиме да се самоубиват? В нито една църква, в нито едно вероисповедание, католическо, евангелско, православно, никъде не учат хората да самоубият. Напротив, всички говорим и казваме, че самоубийството е непростим грях. Това нещо е непростим грях. И той каза, добре ли, кой ги учи? Ами викам, аз ти задам един въпрос. Нали, вервам на това, че знаеш за тия хора. Маяковски, Есенин, Блок, Шолоков, Пеньо Пенев,
Кой беше това? Веселин. И изброй ги тия, ето ние тук ги казваме. Всичките тия хора са се самоубили. Нито един от тях не е бил християнин. Разбираш ли? И аз мога да ти кажа, пък че ли Господ ме накара предварително, стана дума нещо за хора, които са самоубили, в долу Камарците са самоубили над 20 души. И нито един от тия хора не е християнин. Партийният секретар се самоуби. Дядо Иван му казва, абе ще падне покрива на църката, бе. Ти си управник там, ти си партийният секретар, дай да направи нещо, да оправиме покрива. Той ми казал, дядо Иване, църквата ще я направим на конюшна. Тук ще затваряме конете. И той казал, па това е грех, бе. Как коне ще осквърнява църквата? Добре, вика, ще я направим на склад. Житото ще събираме тук, стоя като голем склад и житото ще събираме тук. Минаха само няколко месеца, вика, жена му се разболе от рак и умре. И той, първата му вила, която той в долу Камарци е направил, отива в вилата и се гърма. И като почнаха по него, един след друг, един шофьор там, уважава го, добро момче беше, помагал ми е на мене. Нали? Аз като гледа гъби, той ми докараше там компоста. Самоуби се. Викам, защо се е самоубил? Ами писал е писмо до Желю Желев и Желю Желев не ме отговорил. И поне Желю Желев не ме отговорил, той се гърмнал. Абе, то писмото не е стигнало до Желю Желев, бе, човек. Защо? Нещо е писал, някаква неправда, е видял там целото. Друг един беше извършил убийство, беше извършил някакво убийство и хората казваха, ходи като пиян по улиците, с никой не говори и накрая вика се гърмна и самоуби. Защото съвестта го бори и го гони, то пише в Библията. Убийца ще бяга до гроб, ще бяга и ще го гони съвестта. Така че викам, църквата не ги говори тия работи. Църквата носи живот, носи радост, носи мир. Нали? Когато нали, и свещеника, и кови пастера, и когато проповядват, и когато отиваме ние в някой дом, казва мир на този дом. Мир на този дом, а не война, а не самоубийство. Но може и някои такива, нали, за съжаление, някои попадат под такъв дух на самоубийство, той ги гони, хората не взимат мерки, те не ти дават сметка, родителите не вярват, че детето им е обладано и се стига до такива фатални. А то идва от врага на човешкия род. От врага на човешкия род, защото самоубийците, знаете, са отделени от Бога. Те си мислят, ще се пърля от етажа, ще самоубие и всичко ще свърши. Напротив, няма да свърши. Тогава почва. Тогава почва мъката и страданието. Изолиран от Бога. Добре, да се помолим за тия дръжки. Тебе те виждам да караш колело. Е, нещо не е хубаво, Панчо. Що? Лека гарантия. Нека разправия, ще имаш някакви. Не бе, да бъдам на краката. Ядосват ме моите комши. Не знам откъде идва, обаче точно в 10:30 пускат музика, когато трябва да спа и почват да ми пускат музика. И аз слушам, сложам стената на тая стена, на тази стена, изглежда, че идва от четвърти етаж на другия вход. Там на четвъртия етаж живееше едно семейство, съпругата на това име беше рускина. И аз имах видение, че оттам ме послушват, един човек свидетел, че отдолу някакъв, гледам някакъв кабел там и той като взема разчувърка нещо там и като почна да го тегне надолу, е такъв дебел кабел, бял кабел,
Те са си имали кабел, а там където е моята брата, като разроихме, изкопано е такова място, където са сложили някакво послушвателно нещо и са ме послушвали, Бог да ги помила. А, сърлових сън, ти ме вите послушват. Как ме послушват, те са на четвъртия етаж. Така, има специално устройство. Еми, нека слушат. Слушат, ние говорим и за Бог. Николай, за изцерение. Сестра Мария, за изцерение на краката. Моите е крака. Значи ще карам, трябва да карам колело, за да се развижа с краката. Трябва да си купа велосипед. Добре. Друг има ли? Да се молим. Криси, моля ви се във вашите лични молитви. Молете си за Криси и това момиче, да се прослави Бог. Цецка, мина ли брохопремонията? Добре съм съвсем. Сега оставя ми един антибиотик само. А, пиш някакъв антибиотик. Само едно. Мария, ако е, какво става с диабета? Моят диабет, то се дигне, то стане в нормата. То, ама аз и знам защо е. Защото не спазвам диета. А и Господ ми помага. Добре, да се молим. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти за днешния ден. Молим Ти за това, момче Николай, Господи. Чупил си е тазобедрена кост, ходи с проходилка. Господи, аз Ти благодаря, че и моята сестричка си чупи тазобедрена кост. Оперираха я и сега ходи малко накусва, но ще пука. Из апартамента ходи насам натам и е много по-добре, въпреки тази травма. И затова те молим и за Николай да отмине тая болка. Молим те, Господи, за всички ние, които ги представихме, страдащи, измъчени, болни от различни болести и страдания. И особено те молим и за Кристина, Господи. Развържи я, освободи я, изцери я от този дух на самоубийство, на убийство, на гняв, на бунт. Той измъчва, Господи. Тя не е виновна. Тя не може да се справи, ако Ти не й помогнеш. Помогни, Господи. Молим и те, ако има наследствена обремененост и кръвнина, покри всичко с Твоята кръв. Ако има клетви, унищожи ги, Господи, и развържи Кристина и освободи сестра Розалия да настане мир в този дом. Мир и радост да дойде в дома на сестра Розалия. Молим те, Господи, за брат Владимир, ако има неща, които оскърбяват Бога, оскърбяват Святия Дух, оскърбяват ангелите, сила ми дай да ги изфърли от дома си и да очисти дома си и да има неща, които, на които те да се радват, че Той ги е поставил в своя дом. Молим те за Мирослав, Господи. Благодарим Ти за това, че той беше, отиваше си и лекарите са казали на съпругата му, че се унася и че чакаха да умре. И той се възстанови и се върна по дома си. Но сега има болки в крака. И ние те молиме тези болки в крака да изчезнат. Лекарите искаха да му правят операция, да му режат там част от проводите на отделителната система. След това се отказаха, промениха решението си. Не допускай да го режат, не допускай сега, Господи, отново да го тровят. Ние те молиме, докосни се до крака му, прекрати болките и Мирослав да се възстанови за Твоя слава. За Твоя слава и ние да се радваме, Господи. И сега те молиме за тия дрехи, които представям тук пред Тебе, души святи, освети ги. Нека силата на Святия Дух да премине през тези дрехи. Печата на Святия Дух, невидимия печат на Святия Дух, да бъде поставен върху тези дрехи
и когато те бъдат поставени върху телата на болните, да побегнат бесовете, да се разпръснат и да изчезнат като дим, както казва цар Давид, да изчезнат и на тяхно място да дойде благодата Божия, да дойде силата на Святия Дух, да дойде живота на който идва в името на Исус. Освети тези дрехи, освети хората, които ще ги приемат. И когато бъдат поставени върху телата им, в името на Отца и Сина и Святия Дух, заповядваме на всички болестни, зли и нечисти духове, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им. Отивайте там, където Бог ви е определил място, в името на Исус. Господи, молиме те за сестра Бойка, ти да й помогнеш. И също и на Ели да й помогнеш. Смили се на тия две сестри Бойка и Ели. Имат нужда от бърза помощ от небето. Помогни им, Господи, ти знаеш как да им помогнеш. Ти можеш да им помогнеш. Ти можеш чрез нас да им помогнеш, чрез човеци да им помогнеш. Но докосни се до тях, мили се до тях. Моли ми и те за брат Иван, който е при нас. Помилвай го, благослови го и цари го, крепи здравето и силите му. Моли ми те за всеки един от нас. Докосни ни души святи. И нека силата на Святия Дух да мине от тъмето на главите до петите ни. Изпълни ни със силата си. Изцери телата ни. Изцери душите ни и духовете ни, освежи сърцата ни и душите ни. Господи, ето стоим в навечерието на новата 2023 година. Благодарим ти, че ти ни даде живот да я достигнем. Помогни ни тази 2003 година, 2023 година да бъде здрава, да бъде благословена, да бъде мирна. Алелуя! Опази България в мир! Всяко съпротива, всяка провокация срещу България да бъде разкривана, изобличавана и парализирана. Господи, молим те, благослови всички наши сънародници от президента Радев до Клисаря и до Пазаря, от патриарха до Клисаря и от президента до Пазаря. Всички българи на нова година да усетят Твоето присъствие и Твоето благословение. Молиме те да няма катастрофи, пожари, бедствия на тази нощ, защото ще има много гърмежи. Молиме те, вразумявай и хората, пази и полицаите, които ще пазват реда. Благослави и техните семейства, пази войните, пази всички наши сънародници на този празник, утрешния ден, 12 часа, да можем с мир и радост да си кажем честита нова година. Слава да бъде на името ти. Нека да бъде честита тази нова година. Слава да бъде на името ти. Благодарим ти, Господи, славим те, величаем те. Молим те за нашите сънародници, които са по чужбина, пръснати по целия свят, в Америка, Канада, за брат Николай, в Китай, за Светла и другите, които са в Китай, мисионери. За Боряна, която е в Африка, мисионерка. И други, Господи, наши сестри и братя, които заминаха, бъди с тях, благославяй ги, пази ги от всяко зло. Всички ония, които са в чужбина, са странници в чужди страни, а ти казваш, че ти се грижиш за странниците и затова те молиме да им помагаш и да ги пазиш от всякакво зло. Господи, изповядвам пред това събрание, пред тези брати и сестри, пред Твоите ангели и пред Святия Дух,
Винаги, когато съм бил в чужбина, съм чувствал Твоето ръководство, Твоята защита, Твоята помощ. Усещал съм я винаги, Господи. И Те моля и в България, като съм, и където и да сме ние, и ако някой от нас замина за чужбина, да усещаме Твоята помощ и Твоята защита. Благослови, Господи, уния, които са по болничните легла. Молиме Ти, докосни се към всички уния, които отправят поглед към Теб и викат за помощ, побърза им на помощ. Молиме Ти за тия, които пътуват по море, по въздух, по пътищата, пази ги да стигнат до предназначението си без аварии, без происшествия. Пази ни също така от настинки, от заболявания, от коронавируси, от други вируси, грипни и други вируси, от всякакви други заболявания. Изцелявай, Господи, от диабет и от всякакви други болести и страдания. Молиме Те, благослови ни, бъди с нас, подари ни мирен и спокоен и спокойна нощ. Тази вечер ще има гръмотевици, но така е по целия свят. Хората се радват на идването на новата година, а ние се радваме, Господи, на Твоето присъствие. Затова, когато бъдем в молитва в 12 часа, бъди при нас, докосни ни, зарадвай ни, понеже в плода на Духа е радост, мир. И тази радост и този мир да изпълва сърцата ни и домовете ни през цялата година. И ако имаме изпитания, ни давай сили да устояваме и да бъдем повече от победители. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С църквата му на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Не значи, че искам да ви изпъда, но ако искате, може да останете, може някой да свидетелства, някой да каже нещо. Да. Да. Но ако Вики каже, че трябва да си одим... А другия път от колко часа питам? А? За другия път от колко часа питам хората? Следващия път сме си от 4 часа. Извинявайте, за мен ми е трудно. В 2 часа ви е трудно. Така. Значи, за управниците прозвуча една молитва в мене. Да. Господи, подари ни управници, които имат страх, Господин, и милост към сила. Амин. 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 И понеже говорихме за Левски... За третина трещи картечната. Трещи за картечната за третина. Ето тук има на някои спирки негови думи. Да. Ще ги прочета тук само няколко изречения. Васил Левски говори. Слушайте. Моля ми се малко внимание. Аз съм се обещал на отечеството си, жертва за освобождението му, а не да бъда кой знае какъв. Аз съм посветил себе си на отечеството си, още от 61-о лето, да му служа до смърт и да работя по народната воля. Амин. Само че неко прави, който... Всички управници си слагат портрета на Левски до текста. Обаче зад гърба. Зад гърба има. Да не го виждате. Да му следва, да. А, има няколко видения. Има няколко видения. Може да се взема. Да. За Николай изтребител в нощен полет. За Христина картечница треща.